56. Тан огледа вътрешността на разнебитената постройка, в която беше изчезнал Нион. На монитора се беше видяло съвсем ясно как влиза през вратата, но сега се оказа, че го няма вътре. Излязъл е оттам, подхвърли Виктор и посочи към срутената задна стена. Придружаваха ги още двама души, също членове на БА, които подобно на колегите им в Искуп 3 бяха дали клетва да му се подчиняват. Тан мислено се поздрави за предвидливостта си, особено предвид хода на събитията в момента. Дъждът отслабна, но не и влагата във въздуха. Очите му се спряха на изтъргушената стена с опадала мазилка, под която се виждаха преплетени бамбукови пръти. Направи няколко крачки напред по хлъзгавия пот, засипан с потрошени съдове, след което се промъкна през дупката. Останалите го последваха. Навън цареше мрак. Пепелявото небе почти не се виждаше през гъстата плетеница на мократа растителност. Край дънерите на дърветата си нееха първите теменушки за сезона. Външната ограда на периметъра беше на 50 метра по-нататък и изглеждаше непокътната. Не би могъл да я прескочи, но къде, по дяволите, можеше да отиде? Тан забеляза контурите на някакъв кладенец и се насочи натам. Присъствието му не беше необичайно, целият район беше осеян с тях. Всъщност, прокопаването на първия кладенец през 1974 година беше довело до разкритието на теракотената армия. Но този беше запушен с тежък железен капак. Къде бе изчезнал ни? Той огледа мокрия гъсто залесен склон на могилата. Появата на ни не беше случайна. Тази ограда е била построена в началото на 90-те по заповед от Пекин. От тогава зоната бе забранена за външни лица. Но защо? Никой не знаеше. Според рапорта на Виктор Паулън беше уверил Малоунивит, че знае как да проникнат в гробницата. А по-късно се беше насочил право към наскоро разкритата императорска библиотека, където бяха открили входа на двата подземни тунела, в единия от които бяха изчезнали чужденците. Министре, обади се Виктор. Мислите му бързо се върнаха в настоящето. Виктор сочеше нещо във вътрешността на кладенеца. Вижте тези дръскотини по стените. Още са пресни. Някой е повдигнал капака, а после го е върнал на мястото му. Наистина беше така. Жълтеникавите лиша и по камъка бяха разкъсани. Той нареди на двамата мъже да вдигнат капака и под него се разкри дървена стълба. Бяха стигнали до тук с една от колите на музейната охрана. Иди да провериш дали в колата няма някое фенерче, заповяда той на единия от двамата членове на братството. Мъжът кимна и бързо се стопи в мрака. На къде води този кладенец? Попита Виктор. Тан вече имаше отговор на този въпрос. В гробницата. Там, където вече ни чака ни. Звезда, звезда, звезда. Малоун внимателно пристъпи към открехнатата врата, зад която идваше светлината. Касиопея се залепи за насрещната стена. Фенерчетата бяха потънали в джобовете им, заменени от пистолетите. Малоун забеляза бронзовите скоби на вратата от към неговата страна. Вдясно от рамката също имаше такива. На стената беше опряна дебела града. Предназначението й беше ясно. Ако бъде вкарана в скобите, никой не би могъл да отвори вратата от другата страна. Какво им беше прочел Пал? Наложниците на императора без мъжки рожби били принудени да го последват в смъртта. Същата била съдбата и на работниците, които останали погребани в гробницата. Малоун протегна шия и предпазливо надникна към осветеното пространство зад вратата. Подземната зала се оказа огромна, с размерите на футболно игрище. Извитият таван се издигаше на 10-12 метра над главата му, крепен върху поредица от арки и масивни колони. На всеки 7-8 метра бяха поставени осветителни тела на триножници. На жълтеникавата им светлина проблясваха кристали, перли и скъпоценни камъни, разпръснати като звезди по каменния свод. Подът представляваше триизмерна топографска карта, изпъстрена с каменни реки, езера, океани и планини. В низините се виждаха изящно изработени макети на градове, сред които се издигаха храмове и дворци. Пресвети Боже! Възкликна Касиопея. Той споделяше смайването й. Творението на Симациен изглеждаше сравнително точно. Горе са разположени съзвездията, долу е земята. Забеляза леките изпарения над течността, която представляваше водните площи. Живак. Те запълнили с живак стотиците реки, изобразени на картата, включително жълтата река Янза, а също така и морето. Специални машини пресъздавали движението на водата.
Неволно потръпна, но после си спомни какво беше казал Пао за предпазните мерки. Дано мръсникът не беше излъгал поне за това. Никой не се виждаше наоколо. Но тогава кой беше включил осветлението? Може би Пао Лън? Той рискува да надникне още веднъж и установи, че се намират в късата страна на огромния правоъгълник. Главният вход се намираше точно насреща. И четирите стени бяха облицовани с полиран камък, върху който бяха гравирани животински глави и някакви странни символи. Сред тях той различи тигър, изправен на задните си крака кон, краставе и обикновена жаба, риба и бивол. Цветовете бяха пищни. Полирани в жълто арки и колони, виолетови стени, пурпурно-черен таван. В центъра се издигаше масивен подиум с широка основа, плавно изтъняваща нагоре. Материалът, от който беше изработен, приличаше на нефрит, а две специално поставени лампи осветяваха сложните гравюри по повърхността му. Отгоре нямаше нищо. Беше гол, като всичко наоколо. Край стените се издигаха каменни пиедестали, разположени на 7-8 метра един от друг, на 3 метра от пода. Той бързо се досети какво е имало някога върху тях. Изобретиха се факли, напоени с петрол, за да горят продължително време. Но лампи не се виждаха никъде. В гробницата на Цин има стотици петролни лампи. Самият аз запалих една от тях. Поредната лъжа на Пао Лън. Беше чел достатъчно за гробниците на китайските императори, за да съобрази, че те са символизирали техния свят. Не паметници, а по-скоро аналогия на живота, чрез която императорът упражнявал вечната си власт. Което означаваше, че тази зала би трябвало да е пълна с предмети. Погледна Касиопея, която кимна в знак на съгласие. Бе разбрала какъв ще е следващият им ход. Той се отдели от стената и бавно излезе на светло. Подът беше оформен като югозападните покрайнини на империята от времето на Цин Шахуан. Планинските вериги бяха изработени от нефрит. Плоското пространство на север изобразяваше пустинята, простираща се на изток, към сърцето на империята. По-нататък се виждаха други равнини, плата и гористи планини, сред които блестяха села и градове, дворци и храмове. Те бяха изработени от скъпоценни камъни и бронз, свързани помежду си с гъста мрежа от пътища. Малоун обърна внимание на каменния панел, който блокираше входа. В затворено положение със сигурност щеше да се слее с стената. Вратата можеше да се види и отвори единствено отвън. В камъка бяха издълбани свити на кълбо дракони, човешки лица и дългоопашати птици. Той махна с пистолета и двамата предпазливо се насочиха към средата на помещението, като внимаваха къде стъпват. Котън все още се безпокоеше за живачните изпарения. Наведе се над една от реките. Извитото и корито беше широко около 30 см, дълбоко десетина и беше запълнено с живак. Но отгоре имаше още нещо. Прозрачно и мазно. Той докосна блестящата повърхност с дулото на пистолета. Появиха се леки вълни. Огледа внимателно дулото и предпазливо го помириса. Миришеше на петрол. Всичко му стана ясно. Минерално масло, прошепна той. Пао е покрил живака с него, за да предотврати изпаренията. Преди време самият той беше прибегнал до същата операция в наводненото мазе на къщата си. Петролът върху водата забавяше изпарението и изолираше газовете, които идваха от канализацията. Безпокойството му относно чистотата на въздуха се стопи, но продължаваше да се пита къде изчезна Пао Лън и дали наоколо не ги дебнеха други опасности. Насочиха се към централния подиум, стъпил на висока платформа. Предположението му се оказа вярно, той беше изработен от огромен къс нефрит, покрит с множество изображения на хора, растения и животни. Дело на майстори, които отлично бяха използвали характерните за камъка светлосенки. Малоун не можа да се стърпи и докосна полупрозрачната му повърхност. Невероятно! Прошепна Касиопея. Никога не съм виждала подобно нещо. Той знаеше, че китайците смятат нефрита за божи дар и ключ към безсмъртието. За тях той е символ на вечността и носител на чудотворна сила, която гони злото и носи късмет. Затова императорите са били погребвани в нефритени одежди, съшити с златни нишки и обсипани с перли. Тук е лежал императорът, прошепна Касиопея. Нямаше друго обяснение за една наситена с символизъм култура. Но пиедесталът беше празен. Горната му част бе осеяна с гравирани образи в рамка от китайски символи. Прилича на картата в дома на Пао Лън, подхвърли Касиопея. И той си помисли същото.
Внимателно огледа гравюрите и установи, че са копия на онова, което лежеше на пода, империята на Цин Шихуан. Какво беше казал Пао за картата в дома си? Това е репродукция на нещо, което видях преди време на друго място. С известни промени. Малоун измъкна айфона от джоба си и направи няколко снимки на картата и помещението около нея. Лежал е нависоко, заобиколен от царството си, прошепна той. Но къде е самият император? Попита Касиопея. Звезда, ни се стресна от светлината, която се включи, след като натисна лоста. Премиерът го беше предупредил, че в гробницата е прокаран електрически ток, който захранва предварително монтираните осветителни тела на триножници. Целта била да се установи дали тя може да бъде използвана за пропагандни цели, подобно на теракотената армия. Но комплексът се оказал празен. Изчезнали били не само ценните артефакти, но и самият император. Което обясняваше защо държавата бе прекратила по-нататъчните археологически разкопки. Твърде много смущаващи въпроси, на които нямаше отговор. После бе изкопан кладенец върху импровизирания вход, районът бе отцепен с висока ограда и достъпът до обекта бе забранен. Премиерът се беше запитал дали кружките все още работят. Оказа се, че повечето от тях са вред и хвърлят обилна светлина към украсените сарки пред дверия и намиращата се зад тях погребална зала. Бяха го уверили, че няма опасност от изпарения, тъй като още по време на първите разкопки Паулан беше заповядал живакът да бъде покрит с минерално масло. Ни се запита дали Карлтан ще успее да проникне в гробницата. Той със сигурност беше открил кладенеца главно поради множеството доказателства за скорошното отместване на капака. А приближаващите се стъпки в тунела бяха доказателство, че предположението му е вярно. После той долови и нещо друго. Движение в погребалната зала. По стените затанцуваха сенки. Странно. Ни напрегна взор по посока на преливащите едно в друго пред дверия и успя да зърне някакви тъмни фигури. Беше готов да посрещне Карлтан с пистолет в ръка. Но сега изведнъж осъзна, че е попаднал в капан. Между познатото и неизвестното. 57. Тан беше чел много за императорските гробници и дори беше посетил няколко по-известни разкопки. Но днес за пръв път се беше озовал в нещо неразграбено. Беше ясно обаче, че преди него тук са влизали и други хора. Доказваше го дебелият кабел на пода на тунела, който чезнеше някъде напред в мрака. Паулън. Това ли беше причината да пристигне директно в Сиан? Но той беше слязал под земята в изкоп 3, който се намираше на голямо разстояние от това място. Не, не. Тук беше влязал Ньюн, а това означаваше, че врагът му знае нещо, което на самия него не му е известно. Виктор и двамата членове на БА поеха напред в тунела, широк като булевард и тъмен като нощта. Впечатляващи бяха прецизното строителство, цветовете и детайлите. Стените бяха покрити с релефни сцени от дворцовия живот, забавления на благородниците, кралски процесии, мечки, елени и митични чудовища. Подът беше осеян с каменни кандила, оформени като планини. На 50 метра по-нататък се виждаше добре осветен двоен портал от полиран мрамор, чието крила също бяха изпъстрени с релефни изображения. От двете му страни лежаха каменни лъвове, а от стените пред тях стърчаха рогати фигури на хора-птици, които прогонваха злите духове. В камъка над портала бяха издълбани три символа. Той знаеше тяхното значение, редом с столицата. Това оправдаваше присъствието им тук. Тан си спомни написаното от Сима Циен в Шиджи за първия император. Цин Шихуан стигнал до заключението, че населението на неговата империя е нараснало неимоверно, докато палатите на дедите му си оставали малки. Затова се заел да строи огромен дворец южно от река Уэй до столицата. С дължина близо 700 метра и широчина от 100, неговите галерии можели да поберат 10 000 души. Нарекал го Афан, което означава редом с столицата. Направи му впечатление, че крилата на портала нямат панти, а двата им края опират в каменни полусфери, закрепени в пода и тавана на тунела. Някога тези полусфери вероятно са били смазвани с нефт, помисли си той. Промъкнаха се през процепа, който не надвишаваше 1 метър. Озоваха се в добре осветена зала, която плавно преминаваше в друга, а после в трета и четвърта. Широки арки и солидни колони подпираха тавана. Това беше Югон, мястото за осамотение. Странно, но всички зали бяха празни. В главата му отново изплуваха думите на Сима Циен.
Там имало прекрасни инструменти, редки предмети и скъпоценни камъни, докарани отдалеч. Нишите би трябвало да бъдат пълни с копринени платове, дрехи, керамика, корони, колани, украшения, бронзови и медни погребални атрибути, лакирани дървени фигурки. Изобщо всичко, което би служило на императора в задгробния живот. Но тук нямаше нищо. Той обърна внимание на орнаментираните поставки, окачени на равни разстояния по стените. Върху тях би трябвало да има лампи, като онази, която притежаваше Паулън, който бе уверил Малони Вид, че в подземието има още много такива. Целта им беше да осветяват пътя на императора и да подхранват душите на мъртвите. Но лампи нямаше. Което означаваше, че няма и петрол. Нищо. Само една урна от синьо-бял камък в центъра на следващото помещение, с височина и ширина около метър. Таня познаваше от снимките, които беше разглеждал. Тя представляваше нещо като вечно кандило, сплаващ фитил на повърхността на петрола, с който беше напълнена. Той надникна вътре с надеждата да открие поне няколко капки от скъпоценната течност, но урната беше суха. Виктор се насочи към следващото помещение, следван по петите от двамата мъже от братството. Тан бавно тръгна след тях. Съзнанието му бе изпълнено с противоречиви мисли. Беше ясно, че гробницата на Цин Шахуа не била изследвана, доказателство за това беше прокараното електричество. Въпросното изследване не беше станало през последните 10 години, защото неговото министерство щеше да бъде в течение. Но по някакъв начин Ниюн беше успял да се здобие с тази информация преди него. Ниюн. Високо извика той. Дойде време да си уредим сметките. Звезда, звезда, звезда. Малон се вцепени. Силният глас прониза тишината като пушечен изстрел и ехото му отекна в стените. Касиопея реагира първа, приклекна и се притисна към основата на нефритения пиедестал. Той я последва и напрегна слух. Гласът беше дошъл някъде от въдарката на главния вход. На мандарин ли им говореше някой? Ако беше така, нямаше как да го разберат. Това не беше Паулън, прошепна Касиопея. Малон беше на същото мнение. Нямаме кой знае какъв избор, мрачно поклати глава той. Намираха се в центъра на просторната зала, нефритеният пиедестал беше единственото им укритие. Той предпазливо надникна и успя да зърне някакви сенки в съседната зала, на 30 метра от тях. Шансовете им да се върнат при земната пукнатина, през която бяха проникнали, бяха почти нулеви. Видя тревогата в очите й. Бяха попаднали в капан. Звезда, звезда, звезда. Тан се приближи до входа на гробницата и отново извика. Излез, ни. Няма къде да се скриеш. Очите му бавно обхванаха огромния подземен дворец. По тавана мигаха хиляди светлинки, а подът беше покрит с някаква сюрреалистична триизмерна карта, сред която проблясваха реки, езера и морета от течен живак. Едва сега му стана ясно защо правителството беше отхвърлило всички молби за разкриване на гробницата. Мястото беше голо, с изключение на голямата нефритена маса в средата с гравирани изящни фигури. По всяка вероятност тя е била смъртното ложе на императора. Двамата от братството се изправиха зад гърба му. В съседство има още няколко помещения, свързани с тази зала, докладва единият от тях. Тан също беше обърнал внимание на тъмните отвори в стената. А също и още един изход, каза той и посочи процепа в мраморната стена, намираща се на 70-80 метра разстояние в противоположния край на залата. Къде е Виктор? Проверява съседните помещения. А пък ние ще видим дали Ниюн не се е измъкнал оттам, обяви той и посочи далечния изход. Звезда, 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 ни потърси убежище в едно от съседните помещения. Тук нямаше осветление. Видя как Карлтан и тримата му спътници замръзнаха от удивление пред онова, което вече беше смаяло и него. Въпреки че в момента не можеха да го видят, той си даваше сметка, че няма къде да се скрие. Зле осветеното помещение беше голо, с изключение на купчи на каменни плочи в един от ъглите. Чу призива на Тани си даде сметка, че може да се измъкне единствено с помощта на оръжието. Нещата трябва да се решат между теб и Тан. Така беше казал премиерът. Но дали имаше предвид ситуацията, в която беше попаднал в момента? Аз няма да намесвам по никакъв начин, но и на теб няма да позволя да търсиш чужда помощ. За съжаление Тан не беше сам. Дали щеше да успее да премахне и останалите трима? Изпита чувството,
че ситуацията в дома на Паулан се повтаря, но този път нямаше да се появи спасител. Надяваше се гробницата да задържи вниманието на Тан достатъчно дълго, за да успее да се измъкне по пътя, по който беше дошъл. Но едва направил една крачка в обратна посока, в отвора на вратата се появи фигурата на мъж. Нисък, широкоплещест, с бялата кожа на европеец и автоматичен пистолет, насочен в челото му. Чужденецът стоеше изправен, фигурата му ясно се очертаваше на светлината от основната зала, а очите му бяха приковани в лицето на Ни, който държеше пистолета край тялото си, насочен в пода. Така и не успя да го вдигне. Изпревариха го двете приглушени пропуквания на заглушителя. Звезда, звезда, звезда. Тан се насочи към центъра на залата и внимателно огледа топографията на пода. Току-що беше прекосил тясната дига, заобикаляща овалното пространство на Китайско море. По времето на Цин Шихуан то трябва да е било източната граница на империята. Размерите на това море бяха приблизително 20 на 20 метра, живачната му повърхност мътно проблясваше. Първоначалните му притеснения за евентуалните токсични изпарения се стопиха в мига, в който забеляза тънкия слой минерално масло, покриващ течния метал. Някой се беше погрижил. Това не беше древно откритие. Тан знаеше, че на запад минералното масло е било открито през 19 век като вторичен продукт при дестилацията на петрола в бензин. Далеч след Цин Шихуан. Направиха му впечатление и кружките на петромаксовите лампи, които значително се различаваха от съвременните. Бяха по-стари, по-големи и по-топли. Произведени най-малко преди 20-тина години. Кога ли ги бяха включвали за последен път? Детайлите на топографската карта бяха наистина смайващи. Планините в югозападната част на страната плавно се снижаваха към плодородните долини. Горите представляваха групички от изящно изделани дръвчета от нефрит. Между храмовете, градовете и селата се виеха още реки от живак. Пиедесталът в центъра вероятно маркираше мястото на императорската столица от времето на Цин Шихуан, тъй като се издигаше съвсем близо до днешния Сиан. Тишината се наруши от две резки пропуквания. Изстрели. Някъде отзад. Там, където беше изчезнал Виктор. Тан спря на място. Двамата му спътници направиха същото. Ек на трети изстрел. Тан се обърна и хукна обратно. Звезда, звезда, звезда. Малон видя как първият заместник министър-председател Карл Тан изскочи от гробницата, следван от още двама мъже. Позна го от снимките, които им беше предоставила Стефани. Виктор положително знаеше, че шефът му е някъде наблизо. Това обясняваше присъствието на втория хеликоптер и щедрото му предложение да потърси алтернатива. Бяхме на косъм, прошепна Касиопея. Ако тримата мъже бяха открили масата, със сигурност щяха да попаднат на Малоун и Касиопея. Нямаше къде да се скрият. Малоун вече беше взел решение да ликвидира придружителите на Карл Тан, а после да се справи и с него. Кой стреля? Попита Касиопея. Не знам, но съм му благодарен. 58. Ничу двата изстрела съвсем ясно. Куршумите бръннаха над главата му и рикошираха в стената. Той инстинктивно се наведе и прикри главата си с ръце. Мъжът на вратата умишлено беше пропуснал целта си, отмествайки дулото в последния момент. Той нямаше намерение да проявява подобно милосърдие. Ръката му с пистолета светкавично се вдигна, пръстът му натисна спусъка. Но мъжът беше изчезнал. Рикоширалият в камъка куршум злобно избръмчава въздуха, принуждавайки го да се просне по очи. Миг по-късно той скочи и хукна към изхода. Надзърна през рамката и моментално се дръпна назад, за да избегне поредния куршум. Не можеше да разбере защо непознатият стреляше по него, след като умишлено не искаше да го улучи. И какво правеше стан един чужденец? В главата му изплуваха думите на премиера. Изтребителят не е катастрофирал, а е бил свален от хеликоптер, пилотиран от чужденец. По заповед на министър Тан. Може би това бе същият чужденец? Звезда, звезда, звезда. Тан напусна централната зала и нахлу в първото преддверие. Фигурата на Виктор се появи в рамката на един от страничните изходи. В ръката си държеше пистолет. Открих министър ни, обяви той. Тан направи знак на двамата си спътници, които бързо заеха позиция отстрани и измъкнаха пистолетите си. Има ли друг изход? Попита Тан. Не, поклати глава Виктор. Само от тук. Звезда, звезда, звезда. Малон наблюдаваше сцената с нарастващ интерес. Какво се случва според теб?
прошепна Касиопея. Тя не беше запозната с последната информация от Стефани и се нуждаеше от кратки разяснения. Онзи в средата, който издава заповеди, се нарича Карутан. В същия миг той зърна още една фигура, която се появи в преддверието. Виктор. Би трябвало да се досети. Мислиш ли, че са тук заради Паулън? Попита тя. Възможно е. Но той явно е предвидил сърдечното посрещане. Значи в гробницата има и още някой. И присъствието му не е никак приятно на Карутан. Което автоматично го превръща в наш съюзник. Значи трябва да му помогнем. Звезда, звезда, звезда. Касиопея вдигна пистолета и зае позиция. Малон се плъзна към другия край на пиедестала. За късмет нефритената маса беше разположена диагонално и им предлагаше допълнително укритие. Малон направи крачка в страни и подвикна. Хей, вие! Тан, Виктор и двамата мъже рязко се завъртяха. Малон изстреля един куршум над главите им просто за да привлече вниманието. И успя. Групичката бързо се пръсна, търсейки укритие. Двамата мъже в черно отвърнаха на огъня и изчезнаха. Малон и Касиопея останаха зад пиедестала. Надявам се, че онзи, който и да е той, ще оцени помощта ни, прошепна тя. Звезда, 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 ни чу как някой извика, а после и трите изстрела. Без да се колебае нито секунда, той се прехвърли в някакво малко, слабо осветено помещение в съседство. Залепи гръб за стената и предпазливо надникна. Тани двамата му помощници се бяха скрили на няколко крачки от входа на гробницата. Чужденецът не се виждаше. Единият от хората на Тан се завъртя и стреля към гробницата. Колегата му направи същото. Нещо беше привлякло вниманието им. Не реши да се възползва от ситуацията, прицели се и стреля. Звезда, звезда, звезда. Тан се стресна от изстрела, който прозвуча зад гърба му. Единият от спътниците му изкрещя, свлече се на земята и се загърчи от болка. Тан се обърна и видя Ньюн, който изскочи от мрака и се втурна към следващото преддверие. Тан вдигна пистолета и стреля, но ни вече беше изчезнал. Къде е Виктор? Раненият безпомощно стенеше на пода. Само едно нещо беше в състояние да му помогне. Тан го простреля в главата. Звезда, звезда, звезда. Мамка му. Извика Малон. Видя ли това? Застреляха един от своите, кимна Касиопея. Което означава, че и с нас няма да се церемонят. Звезда, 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 не реши да не губи време и хукна към изхода в мига, в който натисна спусъка. Това му позволи да се прехвърли в следващото помещение преди реакцията на Тан. Придържаше се близо до каменната стена, далеч от опасната средна част. Целта му беше да стигне до коридора, който водеше обратно към шахтата. Там тъмнината щеше да бъде негов съюзник. Той внимателно се прехвърли в последното преддверие. Притисна се до стената и се обърна. Успя да зърне Тан и другия мъж в черно. Появиха се в помещението, което току-що беше напуснал. Единият от тях стреля. Той се наведе и отвърна на огъня, а после се стрелна към тъмния процеп между двете крила на главния портал. Успееше ли да стигне до там, щеше да има надеждно укритие срещу куршумите. В следващия миг се закова на място. Пътят му беше препречен от тъмна фигура. Чужденецът, който беше стрелял по него и умишлено не го беше оцелил. Не ме познаваш, но аз не съм твой враг, каза мъжът, насочил пистолета си в гърдите му. После направи крачка напред и излезе на светло. Европеец, без никакво съмнение. Чертите му се запечатаха дълбоко в съзнанието на ни. Мъжът хвана пистолета си за дулото и му го подаде. Удари ме по главата с това, а после изчезвай, рече той. Ни не чака втора покана. Пое оръжието и стовари ръкохватката в слепоочието на непознатия. После захвърли пистолета и се стопи в мрака. Звезда, звезда, звезда. Тан се промъкна през вратата и видя проснатия на пода Виктор. Пистолетът му се търкаляше на няколко метра от него. Очите му се взряха в мрака, но не откриха нищо. Ни беше изчезнал. Виктор се надигна, като разтъркваше слепоочието си. Реших да го издебна, но мръсникът се оказа много бърз, промърмори той. Тресна ме по главата и избяга. Тан нямаше време за обяснения. Лишен от възможността за преследване, той вдигна пистолета си и изстреля четири куршума по посока на тъмния коридор. Те звучно рикошираха в каменните стени. Той избяга, тихо рече Виктор. Тан свали пистолета. Да се връщаме. Извика той. Малон, Вит и Паулън все още са там.
Звезда, звезда, звезда. Долови отдалечаващи се стъпки, Малон прецени, че тримата китайци и Виктор са се оттеглили. Нямаше представа какво ги очаква оттатък главния вход на погребалната зала. Беше време за действие. Връщането към тайния вход, през който стигнаха до тук, беше твърде рисковано. Той направи знак на Касиопея. Двамата напуснаха укритието на нефритения пиедестал и за броени секунди преодоляха 30 метра, които ги деляха от главния вход. За късмет топографията в тази част на пода се състоеше предимно от равнини и море, защитени от ниска дига, която им позволи да тичат почти през цялото време. Мъртвецът лежеше по гръб, от раните му течеше кръв. Малон рискува да надникне в съседното помещение и успя да зърне появата на Виктор и Тан, които се насочваха право към тях, следвани от мъжа в черно. Касиопея също ги видя. Решението да се оттеглят беше взето мълчаливо, но единодушно. Преди това обаче той изстреля един куршум по посока на групата, която бързо се пръсна в търсене на укритие. Касиопея първа се насочи обратно към нефритения пиедестал. В момента, в който стигнаха до него, над главите им свирнаха два куршума. Явно преследвачите им нямаха намерение да се откажат. «Май няма къде да отидем», прошепна Касиопея. «И на мен ми хрумна подобна мисъл». 59. Ни се изправи. Когато Карл Тан започна да стреля на посоки в мрака, той се беше проснал по очи зад едно от масивните кандила, изправени до стената. Вдигна глава едва когато стрелбата спря и успя да види как тримата нападатели изчезват зад вратата на гробницата. Мъжът, когато беше изпратил в несвяст, със сигурност работеше за Тан, но по всяка вероятност изпълняваше и други задачи. Но кой беше извикал, а после бе стрелял от към гробницата? Трябваше ли да му окаже помощ? Това при всички случаи означаваше отново да се изложи на опасност. Може би щяха да го убият за нищо. Трябваше да се махне от тук. Звезда, звезда, звезда. Малон забеляза сенките, които се раздвижиха в преддверието, и чу 4 изстрела. Това може би означаваше, че единият им проблем беше решен или най-малкото беше престанал да бъде тяхна грижа. И все пак. Наш рете, обади се той, забелязал главите, които надничаха от рамката на вратата и оглеждаха гробницата. Дали ще можем да ги отстраним? Попита Касиопея от другата страна на пиедестала. Не знаят дали все още сме тук, защото добре виждат дупката в стената зад нас. И със сигурност допускат, че сме се скрили в нея. За нещастие спасителната дупка се намираше на 30 метра от тях, а пространството беше голо, с изключение на няколко подпорни колони, които не предлагаха кой знае какво укритие. Малон напрегна ум, за да прецени шансовете им. Те никак не бяха много. Очите му се плъзнаха по триножника с осветителните тела, а после се изместиха към реката от живак, която течеше на няколко метра от тях. Това очевидно беше копие на жълтата река, която обикаляше древната империя от изток на запад. В съзнанието му изплува част от текста, който Паулан им беше прочел вчера. С помощта на живака са били пресъздадени стотиците реки, прорязващи територията на Китай, включително жълтата, Янца и океана. Специални машини са поддържали движението на водата. Дали резервуарите все още са пълни? Но в главата му вече се оформяше план, който не би трябвало да зависи от тях. Приготви се. Прошепна на Касиопея той. Какво си намислил? Да създам един малък проблем. Звезда, звезда, звезда. Тан забеляза сенките около централната платформа. Двама души, скрити зад разположената диагонално нефритена маса. Очите му бързо обиколиха залата. Други места за укритие липсваха. Къде тогава е изчезнал третият? Убийте ги и двамата. Сухо заповяда той, обърна се към Виктор и добави, искам ги наистина мъртви. Очевидно осъзнал, че нещата не се развиват добре, Виктор кимна. Ще се справим. Звезда, звезда, звезда. Малон забеляза тъмните дула, които надникнаха от двете страни на арката. В следващия миг и двете изригнаха. Куршумите отскочиха от нефрита. Беше време за действие. Той седна на пода и ритна триножника с десния крак. Леката метална конструкция се преобърна и крушките се пръснаха сред рояк от искри. Минералното масло мигновено се подпали. Беше чувал, че гълтачите на огън и майсторите на специални ефекти предпочитат именно него, защото е лесно запалимо и поддържа ниска температура на горене.
В същото време продължителността на това горене не е особено голяма, но напълно достатъчна за циркови номера. Гробницата се изпълни с ярки пламъци, температурата рязко се повиши. Горяха реките и езерата, гореше океанът. Топъл вятър раздвижи въздуха в залата. Без да губи повече време, Малон скочи и последва Касиопея, която вече тичаше към процепа в стената на 30 метра от тях. За щастие в тази посока имаше малко реки и езера, тъй като западната част на империята беше предимно пустинна. Огънят изгоря бързо, светлината започна да намалява. Ниско над пода увисна тъмен отровен облак. Той добре знаеше какво съдържа той. Живак. Поеми дълбоко дъх и го задръж. Звезда, звезда, звезда. Тан видя падането на триножника и подпалването на минералното масло. Инстинктивно вдигна ръка да предпази очите си от ослепителната светлина. Мъжът от братството и Виктор сториха същото. Пред очите му затанцуваха черни точици. Когато зрението му се проясни, успя да види двете фигури, които тичаха към пукнатината в далечния край на залата. Не можем да останем тук. Разтревожено подвикна Виктор, моментално преценил какво съдържа сиво-черният дим, който се надигаше от пода. Токсичните облаци бяха само на няколко метра от тях и Тан побърза да се изтегли обратно към арката. Разнесе се нов изстрел и електрическите кружки в гробницата започнаха да гърмят една след друга. Зад гърба му се разнесе силен трясък, лумна рояк от искри. Беше гръмнала разпределителната кутия, захранвана от външния кабел. Предизвикват късо съединение. Изкрещя Виктор. В следващия миг настъпи непрогледен мрак. Звезда, звезда, звезда. Касиопея продължаваше да тича. Пукането и съскането зад гърба и бяха доказателство, че протеклият през живака електрически ток най-после беше проникнал в инсталацията. Последното нещо, което видя преди осветлението да изгасне, беше стената на 10 метра пред себе си. Тя спря и чу как Малон прави същото. Продължаваме, прошепна от мрака той. Трябва да стигнем до стената, изпусна въздуха от гърдите си тя. Изходът се намира на 20 метра вдясно. Със сигурност имаме около минута чист въздух в тази част на гробницата, но въпреки това трябва да побързаме. Тъмнината беше пълна. Тя не виждаше дори ръцете си. Направи няколко предпазливи крачки напред с протегнати ръце. Дулото на пистолета докосна стената. Фенерчето беше в джоба й, но включването му означаваше да предложи отлична мишена на врага. «Давай напред, бързо!» Прошепна до нея Малон. В далечния край на гробницата блесна светлина. Лъчите на фенерчетата пронизаха тъмния облак на изпаренията, който вече се издигаше на почти 2 метра. После стигнаха до стената и я заопипваха наляво и надясно в търсене на целта. Търсеха тях. Звезда, звезда, звезда. Трябва да са там. Извика Тан. Включените фенерчета шареха по далечната стена. Лъчите им вече не бяха толкова ярки, но все пак стигаха до там. Открийте пукнатината. Заповяда той. Няма къде другаде да се скрият. Лъчите продължаваха да танцуват по стената. Един от тях напипа тъмната черта в камъка и остана там. Миг по-късно в снопа се появи тъмна фигура, която тичаше към нея. Ето ги. Изкрещя Тан. Огън. Звезда, звезда, звезда. Лягай долу. Извика Малон, предусетил какво ще последва. Лъчът хвана Касиопея миг преди тя да направи последната крачка към спасението. Той инстинктивно почувства, че не бива да допуска изстрел от страна на врага, прицели се в центъра на трите светлини и натисна спусъка. Звезда, звезда, звезда. Тан чу как куршумът потъва в тялото на мъжа от братството. Той отхвръкна назад, лъчът на фенерчето му затанцува във въздуха. Миг по-късно се строполи с глух тътен натухления пот. Тан се дръпна за дарката. Виктор направи същото от другата страна. Облакът на живачните изпарения бързо се приближаваше към тях. Трябваше да изчезват от тук. Но не и преди да свършат още нещо. Звезда, звезда, звезда. Касиопея видя как единият лъч пада на пода, а другите два изчезват. Скочи, напипа пукнатината и се плъзна в нея. Край. Вече беше на сигурно място. Между нея и куршумите се издигаше масивна скала. Малон все още беше в опасност. Вътре ли си? Долетя гласът му от мрака. Да. Сега е твой ред. Фенерчетата се появиха отново и бързо напипаха пукнатината. Но лъчите им бяха много по-слаби и с труд пробиваха сгъстяващата се мъгла на изпаренията.
След 30 секунди щяха да са тук. Лъчите се спуснаха по-ниско и спряха. Бяха попаднали на фигурата на Малоун. Звезда, звезда, звезда. Ето го. Извика Тан. Застреляйте го. Пистолетите им изтрещяха едновременно. Звезда, звезда, звезда. В мига, в който Малоун установи, че тъмният облак е на по-малко от 3 метра, от другата страна на гробницата изтрещяха изстрели. Той затаидъхи се вцепени. Лъчите бяха заковани на сантиметри над главата му. Дори пълзенето щеше да бъде фатално. Времето му изтичаше. Трябваше да направи нещо. Сега. Касиопея надникна през процепа, прицели се и изпразни пълнителя си по посока на светлините. Хайде, размърдай си задника. Изкрещя тя. Малоун си даваше сметка, че няма да е толкова лесно. Лъчите изчезнаха в мига, в който Касиопея откри огън. От една страна, това беше добре, но, от друга, той изгуби всякаква представа за разстоянието, което го делеше от пукнатината. Беше сигурен, че до нея остават по-малко от 3 метра, но се налагаше да опипва камъка, за да стигне до мястото, откъдето бяха долетели изстрелите на Касиопея. Няколко остри изштраквания показаха, че пълнителят е празен. В следващия миг той напипа пукнатината, хлътна в нея и изпусна въздишка на облегчение. Трябва час по-скоро да изчезваме от тук. Звезда, звезда, звезда. Тан разбра, че Котън Малоун и Касиопея вид бяха успели да стигнат до изхода в далечния край на гробницата. Изпаренията правеха преследването им невъзможно. Той се отдръпна назад, следван от Виктор. Нищо не е загубено, успокоително подхвърли той. Двама от моите хора ги чакат на изхода. 60. Ни излезе на повърхността и погледна часовника си. Наближаваше 6 след обед. Напълни гърдите си с топлия влажен въздух. Дъждът беше спрял. Той се наведе и върна железния капак на мястото му. Трябваше да изчезне от тук, защото Тан със сигурност щеше да се появи всеки момент. Врагът му се беше подготвил добре, както и той самият. Измъкна GSM-а си и натисна бутона за бързо повикване. Връзката беше установена мигновено. След 15 минути да сте тук, на обекта, заповяда той. 12-те следователи бяха пристигнали с отдален хеликоптер, който би трябвало да е кацнал около половин час след неговия. Бяха получили заповед да чакат на няколко километра от тук. Тръгваме веднага. Ще ви чакам при охраната на административната сграда източно от музея. Ни прекъсна връзката и тръгна. Звезда, звезда, звезда. Малоун крачеше пръв, следван от Касиопея. Вече бяха преминали през 2 от 4-те разклонения на тунела. Той пренебрегваше затворените врати по пътя, тъй като искаше да излязат на повърхността точно там, откъдето се бяха спуснали. С нетърпение очакваше да зърне небето над главата си. В пистолета му имаше още няколко патрона, но този на Касиопея беше празен. Все още разполагаха с фенерчетата си. Благодаря ти за това, което направи, подхвърли той. Беше най-малкото, което можех да направя. Сигурно си разбрала, че едно от фенерчетата на среща беше на Виктор. А ти, че никой от двама ни не беше улучен. Сериозно ли говориш? Спря се той. Наистина ли мислиш, че ни помагаше? Не знам какво да мисля, Котън. Тази работа ми се струва една безкрайна серия от измами. Единственото, в което съм сигурна, е, че едно 4-годишно момченце е отвлечено, а аз нямам представа как да го открия. Той видя отчаянието в очите и зачака поредното избухване. Вместо това тя пристъпи към него и го целуна. Нежно и продължително. Без въпроси. Ти не си Виктор, прошепна Касиопея. Мислиш, че ревнувам? Мисля, че си човек. Малоун се почувства адски неудобно. Едно е да изпитваш емоции, а съвсем друго да ги показваш. Трябва да изчезваме от тук. Добре, кимна тя. Да вървим. Преодоляха последните два завоя и в дъното на тунела проблесна слаба светлина. От крехнатата врата на библиотеката. Спряха пред малката площадка, която се издигаше на височина около метър пред процепа. Аз ще мина първа, каза тя, повдигна се на ръце и започна да се промушва. В следващия миг някой я издърпа нагоре. Някакъв мъж скочи от площадката. Беше облечен с униформата на охранител, в ръцете си държеше пистолет, който насочи в гърдите на Малоун. Мисля, че тези хора искат да се качиш горе, прозвуча гласът на Касиопея. Кротко и мирно. Звезда, звезда, звезда.
капитан слезе от колата, с която двамата с Виктор се бяха придвижили от кладенеца до административната сграда. Успяха да се измъкнат от подземното царство на Цин Шахуан без никакви проблеми и бързо напуснаха оградения периметър. Убитите от братството останаха долу. Не можеха да приберат телата им просто защото цялото подземие беше вече запълнено от живачните изпарения. Сега най-голямата му грижа беше Нион. В гробницата Тан беше пропуснал златен шанс да се разправи с врага си веднъж и завинаги. Или Виктор го беше пропуснал. Продължаваше да изпитва недоверие към чужденеца, но го тееше дълбоко в себе си. И на него щеше да му дойде редът. «Чакай тук!» Сухо заповяда той, обърна се и влезе в помещението на охраната, в което имаше климатик. Дрехите му бяха мръсни, косата разрошена, в гърлото му дращеше прах. Хората в помещението скочиха на крака и застанаха мирно. Преди един час в изкуп 3 се е намирал възрастен мъж. Някой да го е видял? Началникът излая някаква заповед и един от подчинените му зачука по клавиатурата на компютъра. Вероятно търсеше видеозаписите за оказаното време. На един от мониторите се появи изкуп 3 с мълчаливите фигури на теракотените войни, каляската и конете. Камерата беше поставена някъде в страни, близо до покрива. В обектива се появи фигурата на възрастен мъж, който излезе от библиотеката. След него крачеха двамата мъже, които Тан беше оставил да го следят. Единият от тях посочи с пистолета си към близката стълба и тримата се изкачиха на мостчето. На друг монитор се появи запис от външната фасада на музея. На него ясно се виждаше как тримата напускат сградата. Тан не беше виждал Пао Лън почти 20 години, през които той беше извън страната. Почти не се беше променил, същото издължено лице, кръгли очи и високо чело. Рядката му коса беше посивяла. Докато прекосяваха празния площад, единият от пазачите продължаваше да го държи на мушка. «Къде отиват?» Попита той. Началникът кимна на подчинения си и той включи следващата камера. «Проследихме ги в продължение на няколко минути и заснехме това», промълви той. Пао и спътниците му вече бяха на оживения паркинг. Туристите се тълпяха около автобусите, които се готвеха да потеглят. Тройката се насочи към лимузина в светъл цвят. Пистолетите бяха изчезнали. Братята прегърнаха сърдечно Пао, после всички се качиха в колата. Тан запази безизразното изражение на лицето си. Никой не каза нищо. От същото помещение в изкуп 3 би трябвало да се появят още двама души, мъж и жена, обади се Тан. Началникът кимна и щракна с пръсти. След кратко почукване по клавиатурата на един от мониторите се появи друго изображение. След като вашите хора си тръгнаха, аз изпратих в района двама от моите служители, поясни началникът на охраната. Слава богу, че има хора, които все още мислят, въздъхна с облегчение Тан. Правилно сте постъпили, каза на глас той. Човекът прие похвалата с лек поклон и направи знак да пуснат записите. Тан видя как един от охранителите на музея излиза от библиотеката. След него се появиха мъж и жена, следвани от друг охранител с пистолет в ръце. Разбира се, ако двамата братя бяха останали на поста си, Котън Малоун и Касиопея Вид щяха вече да са мъртви и проблемът щеше да бъде решен. «Къде се намират в момента?» Попита Тан. «В ареста. Заведете ме при тях». Вратата отскочи на пантите си в момента, в който се обърна. В помещението нахлуха десетина въоръжени мъже начело с Нион. От името на Централната комисия за дисциплинарна инспекция към Централния комитет на Китайската комунистическа партия аз поемам контрола тук. Отчетливо обяви той. Четвърта част, 61, вдигнала крака върху масата, Касиопея наблюдаваше Малоун. Той се беше изтегнал в един от люлеещите се столове с кръстосани крака и затворени очи. Стаята без прозорци, в която ги бяха довели под дулото на оръжието, и напомняше за килията в Белгия. Пак се забъркахме в голяма каша, обади се той. Но едва ли някой някога ще научи, че именно ти подпали едно от най-големите археологически открития в историята на Земята, отбеляза тя. Никой не харесва прекалените умници, отвори очи той. Мислиш, че това помещение се подслушва, а? Усмихна се тя. Надявам се. Хей, подслушвачи, гладен съм. Донесете нещо за ядене. Той отново затвори очи. Това е единственият мъж на света, който ме кара да се чувствам неудобно и едновременно ми адски приятен, помисли си тя.
На него не е нужно да се доказвам, нито пък той се състезава с мен. Той е такъв, какъвто е. И това ми харесва. Фокусът с лампите беше добро хрумване, подхвърли на глас тя. Сетих се за Тиволи, свира мене той. Там имаше един гълтач на огън, когато познавах. Един ден ми разказа, че използва минерално масло за своите трикове. Разбира се, никога не беше го палил върху живак. За известно време гробницата ще остане запечатена. Какво значение има? Никой няма да разбере. Или Пао я е ограбил, или някой друг го е направил преди него. И в двата случая китайците няма да я отворят за посетители. А ние с теб, понеже сме късметли, се озовахме между два политически гиганта, които водят война на живот и смърт. Касиопея го познаваше прекалено добре и веднага усети, че е намислил нещо. Казвай какво има, рече тя. Кой казва, че има нещо? Попита той и отвори очи, в които проблеснаха весели искрици. Аз. Защо ме целуна? Маневра за избягване на отговора. Защото исках. Това не е отговор. Отговор е и още как. Всъщност и тя не знаеше защо го целуна. Просто и се прииска и толкова. Все някой трябваше да направи първата крачка, по дяволите. Но сега не беше време за разходка през минното поле на емоциите. Кажи ми какво предлага фотографската ти памет в момента, настоя тя. Бих предпочел да е обикновена, а не фотографска, въздъхна Малоун. Но шантавият ми мозък предпочита да помни куп безполезни детайли. Стисна клепачи и смъка добави, точно това е проблемът. Трябва ми време, за да отсея всички глупости, които ми пълнят главата. Звезда, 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 ни се изправи пред Карлтан. Двамата бяха горе-долу еднакви на ръст и приблизително на една и съща възраст. Тан бе може би с година-две по-стар. Той си даваше сметка, че се намират на обществено място, пред много любопитни очи и уши, а поведението им щеше да бъде обект на многобройни коментари. Ти не си ми началник. Обяви Тан. Изпълнявам пряка заповед на премиера. Ако не вярваш, можеш да се обадиш в канцеларията му. Тази акция се провежда с негово изрично разрешение, а доколкото ми е известно той ти е началник, министре. Дрехите на Тан бяха не по-малко мръсни от неговите. И двамата бяха мокри, мръсни и ядосани. Нима съм обект на разследване. Попита Тан. Ни нямаше намерение да влиза в този капан. Нямам право да разкривам подробности пред никого, включително и пред вице-премиера, обяви той. Изглежда, че Тан беше сам. Всички наоколо носеха униформи на музейни работници. Отвън ни беше потърсил чужденеца, който му спаси живота, но не го видя никъде. Искаше му се да разпита този човек. Трябва да си поговорим насаме, каза Тан. Ни направи бърза преценка на плюсовете и минусите в това предложение и стигна до заключението, че първите са повече. Очите му се спряха на началника на охраната, който кимна към една врата в дъното, непосредствено до мониторите. Двамата Стан се оттеглиха в малката стаичка без прозорци и затвориха вратата. Би трябвало да си мъртъв. Изсъска спламнали от омраза очи Тан. На два пъти се опита да ме убиеш, но се провали, нали? Хладно отвърна ни. Не можеш да спечелиш тази битка. Аз вече я спечелих. Убедителността на това изявление никак не му хареса. Можех да те арестувам. За какво? Изгледа го Тан. Нямаш никакви доказателства. Желая ти успех, ако разчиташ на Паулан. Той е абсолютно ненадежден. А какво ще открием, ако ти свалим панталоните? Ще разберете, че притежавам кураж. Май се гордееш с това, което си. Гордея се с това, което ще извърша. Не знаеше, че се намира в много деликатна ситуация. Наистина не разполагаше с доказателства, че Тан е извършил нещо нередно, а разкритието, че е внух, нямаше да му донесе нищо. Обвинения без твърди доказателства означаваха да изгуби доверието, на което се радваше. Неговият отдел градеше репутацията си единствено върху правилните решения. Добре знаеше, че мнозина в правителството го чакаха да се провали и с това да се сложи край на автономната му дейност. В провинция Юнан загина един пилот, каза той. Свален по твоя заповед от чужденец, управлявал един от нашите хеликоптери. Аз разреших използването на хеликоптера, за да попреча на Паулан да се върне нелегално в страната, спокойно отвърна Тан. Но никога не съм издавал заповед за свалянето на пилота. Имаш ли доказателства за противното?
Ще ги получа, когато открия чужденеца. Вероятно ставаше дума за същия човек, когато беше зърнал в гробницата и който му беше спасил живота. Явно Тан не подозираше, че той съвсем не му беше съюзник. Но дали наистина бе така? Не реши да не казва нищо за случката в подземието. Ако онзи чужденец действително играеше двойна игра, може би отново щеше да има нужда от помощта му. Но ако се окажеше, че всичко е било постановка, мълчанието щеше да бъде още по-уместно. Твоята дума срещу моята, обяви Тан. Наградата за победителя е Китай. Добре знам какви са залозите, сухо отвърнани. В очите на Тан проблесна омраза. А пък аз знам, че няма да си жив, за да видиш как ще спечеля. След тези думи врагът му отвори вратата и се върна в залата. Мина покрай хората там и излезе навън. Небавно го последва, спря и огледа лицата на униформените служители. Искам да видя всичко, което е видял министър Тан. Обяви хладно той. Искам да чуя всичко, което му е било казано. Звезда, звезда, звезда. В съзнанието на Малоун изплува нефритеният пиедестал в гробницата. Както и триизмерната карта на империята на Цин Шахуан в рамка от китайски символи, която беше изобразена и на купринения гоблен в имението на Паулън. Това е репродукция на нещо, което видях преди време. Древна карта на Китай. С известни промени. Много му се искаше да използва своя айфон, но той беше конфискуван от охраната заедно с пистолетите им. Без него не беше абсолютно сигурен, но знаеше, че е на прав път. Вратата се отвори. В стаята се появи мъж на около 60, с хлътнали бузи, тъмна коса и щръкнали уши. В очите му се четеше мрачна решителност. Аз съм министър Ньюн, представи се той. 62. Тан напусна сградата на охраната и се насочи към колата, с която двамата с Виктор бяха стигнали до тук. Беше му наредил да чака отвън, а той вероятно бе проявил достатъчно съобразителност, за да се скрие при появата на ние хората му. Двама от тях и в момента стояха на пост пред входа. Решил да не показва, че търси Виктор, той седна зад вулана, запали двигателя и потегли. Стресна го някакво движение на задната седалка. В огледалото за обратно виждане се появи лицето на Виктор. Питах се кога ли ще излезете обратно. Министър ни те търси, съобщи му Тан. Сигурен съм, че е така. Вече беше решил съдбата на Виктор. Ако не успееше да го залови, той със сигурност щеше да проговори. Китайските методи за разпит са повече от ефективни и за разлика от тези на Запад спокойно включват изтезанията. Но проблемът с Паулън оставаше. Къде изчезна този старец? Телефонът му иззвъня. Беше го включил веднага след като излезе от сградата на охраната. Отби колата на банкета и включи високоговорителя. Върнах се, обяви гласът на Паулън. Уверяваше ме, че в гробницата има лампи с петрол, но не открихме такива, каза с обвинителен тон Тан. Някога имаше много, пълни догоре, отвърна Пау. Но аз ги прибрах още при първото си влизане там преди 20 години заедно с всички предмети на изкуството. Къде се намираш? Трябва ли да отговарям на подобен въпрос? Разсмя се Пау. Ти си в Китай, а това означава, че ще те намеря. Няма как да не си видял на мониторите, че двамата мъже в библиотеката тръгнаха с мен. Това би трябвало да ти покаже, че не се радваш на пълната подкрепа на братството. Разполагам с достатъчно хора, за да те ликвидирам. Но на кои от тях можеш да се довериш? Няма начин да разбереш кой още те предава. Добре знаеш, че трябва да се здобия с проба от маслото. Но за да я получиш, ще се наложи да преговаряш с мен. Ти ми я обеща. Тя е абсолютно задължителна за осъществяването на нашия план. Той вече не е наш. Ти пое нещата в свои ръце и сега планът е твой. Сам ми обясни това при последния ни разговор. Тан беше наясно какво трябва да каже. Как можем да разрешим това противоречие? Баохедиан, отвърна Пау. Тан съобрази, че Виктор отлично разбира мандарин и знае превода на този израз. Залата за съхранение на хармонията. Там ще говорим, добави Пау. За да можеш да се отървеш от мен. Ако исках да те убия, вече щеше да си мъртъв. За да докаже теорията си за абиотичното гориво и да освободи Китай от оковите на вноса, Соколов трябваше да разполага с проба от петрол, който доказано е добит от региона на Гансу преди 2200 години. Проба, която можеше да осигури единствено Паулън. Но все пак. Как ще разбера, че твоята проба е автентична?
Преместих всичко, което открих в гробницата на Цин Шахуан. За това бяха нужни огромни усилия. Би било немислимо да променям нещо, което съм спасил с цената на толкова мъки. А защо аз не знам нищо за това? Защото не беше нужно да ти казвам. Тръгвам веднага. Обяви Тан. В такъв случай пак ще поговорим. Там. Връзката прекъсна и той прибра телефона. Да разбирам ли, че отиваме заедно? Попита Виктор. Разговорът по телефона беше обезпокоителен по много причини. Една от тях подсказваше на Тан, че все още ще има нужда от чужденеца. Поне за известно време. Точно така, кимна Тан. Звезда, ни изучаваше лицата на двамата чужденци. Според паспортите им имената им бяха Котън Малоун и Касиопея Вид, а подчинените му бяха установили, че това наистина е така. Шпионите не носят истинските си документи. Двамата носеха стандартни пистолети, които бяха на въоръжение в Китайската народно-освободителна армия и най-вероятно бяха взети от хеликоптера, който ги беше превозил от езерото Диен. Бързата справка в интернет разкри, че Касиопея Вид е богата жена, която живее в Южна Франция. Единствена дъщеря на находчив предприемач, тя беше наследила цялото му огромно състояние. Името й се появяваше в многобройни публикации по цял свят, главно поради дейността й за спасяване и реставриране на редки археологически находки. Котън Малоун беше нещо различно. Юрист, бивш офицер в флота и бивш агент на Американското министерство на правосъдието, в момента той беше собственик на антикварна книжарница в Копенхаген, Дания. Прикритие? Може би. Но изглеждаше прекалено очевидно. Интересува ме пилотът, който ви докара от провинция Юнан, каза на английски той. Отговорът е много лесен, отвърна с лека усмивка Малоун. Казва се Виктор Томас и е голям досадник. Ако успеете да го арестувате, ще свършите добра работа. Точно това мисля да направя. Той уби един от нашите пилоти. Който се готвеше да убие нас, обади се Касиопея. Той беше офицер от Китайската народно-освободителна армия и изпълняваше заповеди. Намръщено я изгледани. Не е имал никаква представа кои сте. Виктор е някъде наблизо, смени темата Малоун. Той работи за Карлтан. Враждебността в гласа му не обягна на ни. Май не харесвате този човек, подхвърли той. Не бих казал, че е в списъка ми за коледни картички. А защо сте тук вие двамата? Попита ни. Възползвахме се от най-новата оферта на Народно-освободителната армия, която предлага туристическа обиколка с хеликоптер, атакуван от бомбардировач, а после и кратко надзъртане в древните гробници. Ни неволно се усмихна. Тези двамата не представляваха заплаха. Поне не за него. Вие бяхте в гробницата и стреляхте по Тан и хората му, нали? Съдейки по мокрите ви дрехи и естеството на мръсотията по тях, май и вие сте били там, огледа го Малоун. Помните ли как някой извика «Хей, вие?» Дадохте ми време да избягам, кимна ни. Такава беше идеята ни, добави Вид. Въпреки, че не знаехме на кого помагаме. Ни се замисли за миг, после реши да рискува. Този Виктор също ми помогна, обяви той. Така ли? Изненада се Малоун. Значи сте имали късмет. Може би името ви е в неговия списък за коледни картички. Това лошо ли е? Зависи от коя страна на оградата е в момента. Къде е Паулън? Няма го, въздъхна Вид. Изчезна в някакъв страничен тунел, докато се придвижвахме към гробницата. Нямаме никаква представа къде е. Но вие, разбира се, отдавна знаете това, добави Малоун. Избягал е, нали? Добър нюх, призна пред себе си ни. Но и нещо нормално за бивш агент. Потегли с кола преди около 2 часа, каза на глас той. По всичко личи, че проблемите ви са много, въздъхна Малоун. И вашите не са малко. Вратата се отвори. Може ли за момент, министре? Попита на мандарин един от хората му. Ни се запита дали двамата чужденци го разбраха. Никой от тях не реагира. Извинете ме за минута, каза на глас той. Звезда. Малоун беше наясно какво се случва. Нямаше нужда да предаваш Виктор. Намръщено го изгледа Касиопея в момента, в който вратата се затвори. Той вече беше предаден. Нали чу какво каза ни? Той е спасил живота му. Което означава, че руснаците искат ни да победи Тан в битката за властта в тази корумпирана държава. В това няма нищо странно.
Все още не споменаваше нищо за другите цели на Виктор, да убие Тан, а после да отвлече, а може би и да ликвидира Соколов. Приключи ли с инвентаризацията на шантавото си съзнание? Подхвърли Касиопея. Той игнорира въпроса и се изправи. Какво си намислил? Да послушам едно предчувствие. Той пристъпи към вратата и я отвори. Двамата пазачи навън реагираха едновременно, посягайки към оръжието си. Ньюн разговаряше с мъжа, който ги беше прекъснал. Когато видя Малон на прага, той издаде някаква неразбираема заповед и мъжете свалиха пистолетите си. Какво има? Попита на английски ни. Мисля, че ще мога да ви помогна. 63. Тан се настани в хеликоптера, който бързо се вдигна в нощното небе. Виктор седна насреща му. Залата за съхранение на хармонията. Отдавна не беше ходил там. Братя, това е последният ни разговор лице в лице, каза Паулън. Тан беше сред 50-те избрани. Гърдите му жадно поемаха чистия планински въздух, който нахлуваше през отворените прозорци. Не изпитваше студ, въпреки че беше облечен само с тънка роба без ръкави като всички останали. Свършихме добра работа, добави Паулън. Издължената зала завършваше с преграда от изящна дърворезба, зад която имаше стотици малки лавици, запълнени с древни документи. Всеки ръкопис беше дълъг близо метър и съдържаше по няколко самостоятелни листа от куприна или лен, загънати в плат и плътно притиснати между две резбовани дъски. По време на обучението си той лично беше поправил няколко от тях. Стените бяха осеяни с сребърни лампи, но осветлението от тях беше излишно, защото през високо разположените прозорци нахлуваха щедрите лъчи на следобедното слънце. Отвън прозвуча протяжното стенание на кухара Ковина, с която един от братята отбеляза точния час, 3 следобед. Вие сте нашите избраници, които имат най-голям шанс да се издигнат до високи позиции на власт и влияние. Един от вас може би ще стане министър-председател и ще помогне за постигането на целите ни. Аз се погрижих всички да имате равен старт. Подготвени сте добре и можете да започнете. Таулиан Хуанджо. Подменете градите и колоните с гнили трупи. Тан отлично разбираше смисъла на тази пословица. Подмяна или унищожение на ключовите структури на противника чрез саботаж, блокиране на властта му, превземане отвътре. Когато колелата са блокирани, каляската не може да се движи, каза Паулън. Когато се отстранят носещите темели, къщата рухва. Тан изпитваше гордост от участието си в това, което предстоеше да се случи. Аз скоро ще напусна страната, добави Пау. Това е задължително условие за успеха на нашия план. Но ще продължавам да контролирам и ръководя вашите действия. Тук ще ме замества брат Тан. Правилно ли беше чул? Защо не някой друг от по-възрастните? Той още нямаше 30 и беше сравнително нова. Но въпреки това ще поеме ръководството. Младостта ми е предимство, поясни Пау. Изпълнението на нашия план ще отнеме време. Мнозина от вас притежават по-голям опит, но времето не е на тяхна страна. Очите му крадешком обиколиха залата. Лицата на присъстващите не издаваха никакви емоции. БА не беше демократична организация. На практика легалистката концепция напълно отсъстваше от устава на братството. Решенията се вземаха единствено от хегемона и не подлежаха на обсъждане. А защо трябва да напуснеш страната? Внезапно попита един от по-възрастните братя. За разсейване на противника, отвърна с каменно лице Пал. Което означава, че очакваш намеса от негова страна, така ли? Ти от край време изпитваш недоверие към нашата кауза, хладно констатира Пал. Това не е вярно. Изпитвам недоверие към теб. Тан знаеше, че статутът на този човек се доближава до този на Паулън. Той имаше влияние в столицата и бе добре известен и уважаван в партийните среди. Но едновременно с това Тан разбираше тактиката на Пау. Примамваше тигъра да напусне планините. По-добре е да подмамиш врага да излезе от леговището си и да се бие с теб, вместо да търсиш конфронтация на непозната и опасна територия. Ти ни подготвяш за една трудна битка, в която нямаш желание да участваш, продължи противникът му. Знаеш, че някои от нас могат да успеят, но повечето ще се провалят. Самият ти обаче не искаш да загубиш. Какво трябва да направя според теб? Най-малкото да останеш тук. Умна стратегия, помисли си Тан. Когато предимството е на страната на противника, директната конфронтация с него е лудост.
Далеч по-добре е да опиташ да го лишиш от ресурси и да ограничиш силата му. Да го принудиш да направи грешка. При друг човек тази стратегия може би щеше да има успех, но... Ако го сторя, ти няма как да урониш авторитета ми. Двамата си размениха пламнали от омраза погледи. Аз съм наясно с онова, което си намислил, обяви Пал. Знам, че веднага след като си тръгна, ти ще узурпираш всичко, което съм планирал. Това е причината да не бъдеш избран за мой емисар. Това е причината и за настоящото събиране. Всички трябва да знаят за твоето предателство. Противникът му не трепна. Стоеше с гордо вдигната глава, твърд като гранит. Ти ще ни съсипеш. Обяви той. Ръцете на Пал бяха скръстени на гърдите, китките му бяха скрити в гънките на робата. Тан забеляза как поглежда наляво. Човекът, който стоеше най-близо до противника на Пал, направи две бързи крачки напред, хвана главата му с две ръце и рязко я завъртя надясно. В тишината се разнесе остро пропукване и тялото рухна на мраморните плочи. Никой от останалите не помръдна. Пал Уън стоеше изправен, неподвижен като статуя. След като завършил великото си творение изкуството на войната, Сун Цзи бил поканен в двореца на владетеля на У. Той желаял да поеме командването на императорската армия, но владетелят не вярвал в качествата му на войн и го подложил на изпитание. Ако научиш дворцовите наложници да се бият, ще те назнача за главнокомандващ на моята армия, обявил той. Сун Цзи приел, дал офицерско звание на две от жените и ги запознал с командите, използвани при поход. Но когато барабаните известили началото на похода, всички жени избухнали в смях. Сун Цзи знаел, че когато заповедите не се възприемат ясно, вината за това е на генерала. Затова повторил обясненията си, но офицерите и жените отново ги посрещнали с смях. Сун Цзи знаел, че когато заповедта е ясна, но не се изпълнява, вината за това е на офицерите. Затова заповядал двете удостоени с офицерско звание наложници да бъдат обезглавени, въпреки че били любимки на владетеля. След това всички останали жени изпълнявали безпрекословно неговите заповеди и се превърнали в отлични войни. Макар да бил гневен и отвратен, владетелят му поверил командването на армията. Всички стояха, без да шукнат. «Ясни ли са моите заповеди?» попита Пал. Всички кимнаха. Тан помнеше какво се беше случило след тази среща. С помощта на двама от братството той изнесе тялото навън и го понесе към святото място оттатък скалите. Там отсякоха крайниците, нарязаха трупа на парчета и го превърнаха в кървава каша с помощта на остри камъни. Посипаха го с мляко и ечемично брашно и го оставиха на лешоядите. Много пъти беше ставал свидетел на този ритуал, наречен цхатор. В буквален превод изразът означаваше да дадеш милостиня на птиците. По тези земи, които бяха твърди каменисти за копаене на гробове и нямаше достатъчно дървета за кремиране, това беше единственият сигурен начин да се освободиш от човешките останки. Когато се налага да примамваш птиците да изядат трупа, това е лошо предзнаменование, беше казал тогава Пал Уън. Същото е и когато отлетят, без да го довършат до край. Но в онзи ден птиците отлетяха едва след като унищожиха всичко. Много му се искаше да се разправи с Ниюн с лекотата, с която Пал Уън беше ликвидирал своя противник. Смелостта на Ни го караше да тръпне от безпокойство. Нима премиерът действително го беше упълномощил да се разправи с него? Реши да провери и заповяда на пилота да се свърже с Пекин. Минута по-късно се обади главният му помощник, от когото научи, че преди няколко часа премиерът е напуснал столицата. Накъде се насочи? Към провинция Синдзян. В Кашгар предстои празненство по случай годишнината от откриването на първия балнеоложки център в страната. Събитие, което едва ли изискваше присъствието на премиера и председателя на партията, помисли си Тан, а после изрази загрижеността си и на глас. И аз си помислих същото, каза помощникът му. Затова си позволих да направя известни проучвания. Оказа се, че губернаторът е сериозно загрижен от нарастващото напрежение в региона. Западната част на територията на страната винаги беше създавала проблеми. С нея граничеха 8 различни държави, а културата беше повече мюсюлманска и централно-азиатска, отколкото източна. Навремето Мао беше насърчавал заселването в тези райони, опитвайки се да разреди почти 90%-овото местно некитайско население. Управляващите след него, включително и сегашните, продължаваха същата политика.
но тя предизвика реакцията на местните, които я наричаха културна агресия. Това ли е всичко, което успя да разбереш? Попита на глас Тан. Започнаха да ме разпитват защо проявявам интерес. Принудих се да им кажа, че вие настоявате за среща. Добра идея, кимна Тан. Току-що получих и друга информация, министре. Промяната в тона на сътрудника никак не му хареса. Срещу лабораторията в Ланчжо е било извършено нападение. Работещите в нея са избити, а от Лев Соколов няма нито следа. 64. Ни се втренчи в лицето на Котън Малоун, което излъчваше самоувереността на човек, дръзнал да пресече нелегално държавната граница на Китай. Все още не му бяха доставили информацията за него и за Касиопея Вид. В замяна току-що беше получил рапорт за проведения преди няколко минути разговор по мобилен телефон между Карлтан и Паулън. Ти обеща да ми доставиш пробата, която е от решаващо значение за нашия план. Планът вече не е наш, а твой, гласеше отговорът на Паулън. Защото си поел контрол над операцията. Как се добрахте до него? Беше попитал той. Следим всички телефонни номера, с които разполага министър Тан. Къде е той? Напусна района на борда на държавен хеликоптер. В Сиан го чака самолет, който ще го откара в Кашгар. Ни си спомни дестинацията, която Пао беше споменал по време на телефонния разговор. Баохедиан. Каква помощ можете да ми предложите? Обърна се към Малоун той. Знам къде е отишъл Паулън. Ни също знаеше, но все пак попита. Къде? В залата за съхранение на хармонията. Звезда, звезда, звезда. Малоун се върна в стаята, следван от Ниун. Беше ясно, че отговорът му е бил правилен. Касиопея продължаваше да се изтяга на стола с крака върху масата, но той знаеше, че го е чула. Какво знаете за тази зала? Попита ни. Да караме поред, отвърна Малоун и седна на мястото си. Ние не представляваме проблем за вас. Изобщо не знам кои сте. Тук сме заради едно 4-годишно момченце, поясни Касиопея, след което му разказа за отвлеченото дете на Лев Соколов. Той я изслуша с видима загриженост и поклати глава. Това е проблем за цялата страна. Всеки ден изчезват стотици деца. А какво правите вие по въпроса? Попита Малоун. Лично аз нищо, раздразнено отговори ни. Но съм съгласен, че нещо трябва да се направи. Ние не сме шпиони, обади се Касиопея. Може би, но доведохте Паулън, който представлява сериозна заплаха за тази страна. Това го вярвам, кимна Малоун. Как ще ми помогнете? Искам да ми върнете айфона. Ни се замисли за миг, после отвори вратата и каза нещо на китайски. След броени секунди телефонът беше на масата. Малоун го взе, докосна дисплея и намери снимките. Тази я направих в Белгия по време на визитата ни в жилището на Паулън, започна той. Репродукция на географска карта върху коприна, с която той много се гордееше. Пръстът му леко помръдна и на екрана се появи друга снимка. А тази е от вътрешността на гробницата, на пиедестала, върху който би трябвало да лежи тялото на Цин Шахуан. Ни се наведе да я разгледа, но не направи никакъв коментар, а просто увеличи кадъра и го сравни с предишния. После измъкна собствения си телефон и натисна бутона за бързо набиране. Изчака да получи връзка и издаде някаква кратка заповед на китайски. Послуша известно време, добави още няколко думи и прекъсна. Малоун направи опит да прецени този човек, опирайки се на прочетеното по време на полета от Белгия. От опит знаеше, че китайците са трудно разгадаеми. Владеят до съвършенство стратегията да се прикриват и умеят да държат в напрежение както противниците, така и съюзниците си. Мъжът срещу него без съмнение заемаше важен пост и оглавяваше една от най-могъщите институции на Китай. Една негова дума беше достатъчна да реши съдбата на всеки човек по всяко време. Според информацията на Стефан и САЩ, възприемаха Ниун като умерен политик в една държава на фанатици. Далеч по-предпочитан от Карлтан за нов лидер на Китай. По всяка вероятност и руснаците бяха на същото мнение, тъй като бяха възложили на Виктор Томас да се грижи за Ниун. Но Стефани беше добавила, че държавният департамент не го смята за достатъчно твърд, за да управлява Китай. Още един Горбачов, беше казала тя. Телефонът на ни издаде мелодичен сигнал. Той натисна едно копче, взря се в дисплея и каза. Хората, издигнали се на високи постове, притежават ценна информация.
Затова моята служба поддържа снимков архив. Което означава, че държите у себе си само най-необходимото, заключи Малон. Никимна. Снимката, която ми показахте, пробуди един спомен. В президентството има кабинет, който се използва само от министър-председателя. Сегашният му обитател го е украсил с предмети, които е взел със себе си в началото на мандата си преди 9 години. Мебели от розово дърво, вази, ръкописи, дървени паравани. Аз самият съм бил там няколко пъти. Ни сложи телефона си на масата редом до този на Малон. Дисплеят му беше по-малък от този на айфона, но изображението върху него беше не по-малко отчетливо. Купринена карта. Виси на една от стените. Малон и Касиопея се наведоха над масата. Еднакви са, обяви Касиопея. Малон моментално схвана за какво става въпрос. Аз бях възхитен от нея, добави ни. А премиерът ми каза точно онова, което сте чули от Паулън. Репродукция на древна карта, която много му харесала. Тани Пауса е внуси, кимна Малон. Членове на БА. Неизказаното увисна във въздуха. Премиерът? Лично съм му задавал този въпрос, въздъхна ни. Той твърди, че е отказал да бъде опериран. Повярвахте ли му? Изгледа го Касиопея. Има и нещо друго, подхвърли Малон. Обърнете внимание на границите на картата в кабинета на премиера. Китайски числа, отвърна ни и посочи към горния ляв край на изображението. 3, 4, 6, 8, 2, 5, 1, 7. Пръстът на Малон увисна над иероглифа, който се намираше в лявата вертикална част на рамката. 9. Тук, на най-горния ред. През две цифри над тази деветка се намира четворката. Очите му внимателно следяха реакцията на ни. Това не са цифри, а иероглифи, отвърна китаецът. През главите им премина една и съща мисъл. От древна карта, която някога е виждал. С известни промени. Пао е бил в тази гробница, обяви Малон. Също и премиерът, кимна ни. Затова ли е било прокарано осветлението? Ни отново кимна. Малон очерта две линии във въздуха над екраните. Едната надолу от четворката, а другата нагоре от деветката. Това е координатна система, каза той. Като онези, които се използват във всички карти. Използват четворката и деветката, символи на късмета и на липсата на късмет. Пао ми ги показа в подземната библиотека. Баз държа, че точката на пресичане между тези линии има важно значение. Той взе айфона и увеличи образа. Линиите действително се пресичаха. Какво беше казал Пао? Усамотено място в планините на запад. Маркирано с три иероглифа. Значението им е ясно, промърмори ни. Редом с столицата. Дисплеят на вашия телефон е твърде малък, за да ни ги покаже, кимна Малон. Но ако разгледаме снимката в детайли, тези три символа със сигурност ще се окажат на същото място. Ни проведе още един разговор. Отговорът на запитването му дойде бързо. Положителен. Телефонът му отново иззвъня. Той натисна един бутон и изчете съобщението. Малон забеляза смайването, което се изписа на лицето му. Двамата с Касиопея мълчаливо изслушаха обясненията, които последваха. Хората на ни току-що бяха прехванали още един разговор между Тани и Пао. Между тях очевидно възникват търкания. Пао не подмамил Тан, а сега иска да направи същото и с мен. Преди няколко години създадохме интернет сайт, в който всеки можеше да докладва за корупция. Пао го познава много добре, чувал съм го лично от него. А сега е пуснал специално съобщение. Съобщете на министър ни, че го очаквам в залата за съхранение на хармонията. Там всичко е затънало в корупция. Предайте на Касиопея вид, че тук ще намери онова, което търси. Какъв мръсник! Възкликна Касиопея. През цялото време е знаел къде се намира детето. Разполага с невероятна информационна мрежа, поклати глава Малон. Вече знае, че сме оцелели и сме задържани от вас. Шпиони! Процеди ни! Трябва да отидем там. Надигна се Касиопея. В момента Карлтан пътува на запад, кротко напомни ни. Но тя е права, възрази Малон. Наистина трябва да отидем. Не мога да го позволя, поклати глава ни. Защо? Кипна Касиопея. Готова съм да се обзаложа, че знаете всичко за Ба. Също и за Паулън. Не познавам лично Карлтан, но от конфронтацията с него разбрах, че той е опасен тип. Няма как да узнаем докъде може да стигне.
След като Русия и Америка работят заедно да го спрат, значи положението е сериозно. Знам, че имате проблем с Виктор Томас и не одобрявам онова, което той направи с онзи пилот. Но в същото време спаси и вас, нали? Започва да става ясно, че премиерът също е замесен. Вие изобщо не ни познавате, министре. Но в момента нямате по-верни съюзници от нас. Ръката й посочи телефона на масата. Развръзката ще се случи именно там, при това много скоро. Погледна часовника си. Наближава 7 вечерта. Наистина трябва да тръгваме. Първо трябва да се случи нещо друго, отвърна ни с видимо смекчени черти. Преди малко ме информираха за него. Малон въпросително го погледна. Открихме Лев Соколов. В момента пътува насам. 65. Кашгар, автономна област, Синдзян. Петък, 18 май 1:00. Тан слезе пръв от самолета. Полетът на запад, над пустинята Такламакан, беше преминал спокойно. Направи му впечатление, че часовниците на летището показват време с 2 часа по-рано, един неофициален бунт срещу официалния закон времето в цял Китай да бъде синхронизирано с пекинското. Сегашното правителство обаче демонстрираше снисходително поведение към подобни дребни нарушения. Той нямаше да бъде толкова либерален. Беше твърдо решен да сложи край на бунтовете и безредиците в западните части на страната. Сепаратизмът щеше да се наказва. Ако се наложеше, той беше готов да срине всички джамии и да екзекутира всеки дисидент, за да покаже, че тази земя ще остане част от Китай. Виктор слезе след него. По време на полета почти не бяха разговаряли, тъй като предпочитаха да дремнат и да отпочинат преди онова, което ги чакаше. Тан искаше да се свърже с своята канцелария, но контактът се оказа невъзможен. На 100 метра по-нататък ги чакаше военен хеликоптер. Полетът към планинските райони на юг нямаше да трае дълго, тъй като разстоянието до тях не надхвърляше 300 км. Звезда, звезда, звезда. Касиопея тръпнеше от радостно нетърпение да се срещне с Лев Соколов. Чакаха го на летището в Сиан. Приятелят изглеждаше изтощен, но в бодро настроение. Веднага след пристигането му се качиха на китайски турбовитлов самолет с логото на Sichuan Airlines и отлетяха на запад. Направиха междинно кацане за гориво малко преди да поемат над пустинята Такламакан. Четиримата се настаниха удобно в големия салон, побиращ 60 пътници. Имаха предостатъчно място да подремнат и дори да си похапнат от добре заредената бордна кухня. По време на полета изслушаха историята на Соколов, който им разказа с подробности за пленничеството си при Тан, за изтезанията и затварянето му в лабораторията. Същата, която преди броени часове беше атакувана от хората на Ни, които го бяха освободили, след като убиха двамата пазачи на Тан. Единствената грижа на Соколов беше за невръстния му син. Настроението му видимо се подобри, когато Касиопея му съобщи, че знаят къде е скрито детето. Защо сте толкова важен за Карлтан? Попита го Ни. Мразя китайците. Враждебно го изгледа Соколов. Той иска да помогне, обади се Касиопея. Тан се опита да го убие, също като мен. Разбирам чувствата ви, кротко отвърна Ни. Но имайте предвид, че не бях длъжен да ви взема на този самолет, нито пък да ви спасявам от вашите похитители. Надявам се, че това ясно говори за моите намерения. Изражението на Соколов видимо се смекчи. Аз открих, че петролът е неизчерпаема суровина, тихо рече той. Звезда, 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 нахлупил шлемофона, Тан слушаше доклада на подчинените си за инцидента в лабораторията в Ланчжоу и за събитията в Сиан след отпътуването му. Соколов е бил откаран на юг към Сиан, докладва дясната му ръка. Министър ни пътува на запад, придружават го двамата чужденци и Соколов. Знаем ли на къде се е насочил? Не. Не са представили план на полета. Локализирайте машината. Самолетите на Sichuan Airlines са оборудвани с транспондери. Искам да знам къде ще кацнат. Помощникът му прие заповедта. Дойде времето на превантивните мерки. Свържи ме с Пакистанското министерство на отбраната, заповяда в микрофона Тан. Веднага. Виктор слушаше разговора през своя шлемофон. Докато чакаше връзка, Тан поясни. Ни е решил да се възползва от услугите на Малоунивит. Да ги превърне в съюзници. Умно решение, кимна Виктор. Но Малоун е проблем. Ни няма представа с кого си има работа. Развоят на събитията не се харесваше на Тан.
Вероятно щеше да се наложи да предприеме още по-рисковани действия. До този момент успяваше да действа в рамките на партийната тайнственост, където никой не задаваше въпроси. Но тук не беше Пекин. Почувства се беззащитен. Искате ли аз да се заема с Малоуни Вид? Попита на глас той. Не. Този път сам ще си свърша работата. Звезда, звезда, звезда. Ни добре чу какво каза Соколов и вдигна вежди. Обяснете по-подробно, каза той. Петролът е неизчерпаем, защото се възобновява дълбоко в недрата на земята. По произход той е абиотичен. За разлика от него залежите от биотичен петрол са изчерпани отдавна, защото той се намира много по-плитко под земната повърхност. Затова Литан искаше да се здобие с онази лампа? Попита Касиопея. Руснакът кимна. Трябваше ми проба за сравнителен анализ, който да потвърди моята хипотеза. Петрол, изваден на точно определено място от земята преди много години. Итан го знае. Замислено подхвърлини. Затова отвлече детето ми, кимна Соколов, докосна ризата си в областта на корема и добави, и ме подложи на мъчения. Имате ли начин да докажете, че петролът е неизчерпаем? Попита Малоун. Да. Това е делото на живота ми. Заради него убиха приятелят ми Дзинджал. Думите му обясняваха интереса на Тан към екзекуцията на Джо. Ни вече беше разказал на двамата си нови приятели за обвиненията и присъдата срещу Джо, изпълнена под личния надзор на Тан. Един добър човек, ликвидиран от собствените си сънародници, промълви Соколов. Но не и от мен, уточни ни. Цялата ви държава е прогнила. Нищо хубаво не е останало в нея. Защо сте емигрирали тук, след като мислите по този начин? Попита Малоун. Защото обичам жена си. Колко ли хора са се отчуждили от политиката на Китайската комунистическа партия по същия начин, запита се ни. Милиони? Не. Стотици милиони. Без да се броят десетките милиони убити с единствената причина укрепване на властта. Събитията от последните няколко дни му бяха отворили очите и той никак не хареса онова, което видя. Отношението на Китай към света винаги е било пропито от високомерие, промълви той. За съжаление това излага на показ и преувеличава нашите слабости. Тайван е типичен пример. Малък и незначителен остров, който ангажира вниманието ни в продължение на десетилетия. Нашите лидери обявяват на висок глас, че той трябва да бъде присъединен към Китай, което само увеличава международното напрежение. Но най-голямата ви слабост е петролът, прекъсна го Малоун. Без внос на петрол икономиката ви ще блокира в рамките на 15 дни. Което не е тайна, кимна ни. След модернизацията на Дън Сяопин страната ни стана тотално зависима от вносен петрол. Това беше основната причина да се интегрираме с външния свят. Ние трябва да имаме енергия, за да произвеждаме стоки за износ и да изхранваме население от 1,5 милиарда. Но не и ако извличате петрол от собствените си запаси, отбеляза Касиопея. Китайският петрол е абиотичен, каза Соколов. Аз съм изследвал абсолютно всички залежи в страната. Те напълно отговарят на моята теория. Ако сме убедени, че няма да зависим от вноса на енергия, ние драматично ще променим своята вътрешна и външна политика, поклати глава ни. И то не към добро, кимна Малоун. В момента ние се пазарим за петрол. Ако тази необходимост отпадне, Тан ще предприеме решителни стъпки за реализацията на вековните териториални претенции на страната. Като Тайван. Точно така, кимна ни. А това може да доведе до световна война, защото Америка едва ли ще остане безучастна. Синът ми наистина ли е там, за където пътуваме? Обади се Соколов. Надяваме се, отвърна Касиопея. Но тук е мястото да уточним, че разчитаме единствено на думата на Паул Ън, който е патологичен лъжец, добави Малоун. Споменава за това в един наскоро получен имейл. Ще намерим момчето ви, убедено тръсна глава ни. Лично аз ще направя всичко възможно, за да го открия. И ще убиете Карл Тан. Изгледа го руснакът. Този въпрос не излизаше от ума му, откакто беше напуснал гробницата на Цин Шахуан. Тан със сигурност искаше да убие него. Именно с тази цел го беше подмамил под земята. Трябва да знаеш, че и руснаците са замесени, подхвърли Касиопея, обръщайки се към Соколов. В уморените му очи проблесна тревога. Тя му обясни как бяха проникнали в страната с помощта на руснаците. Искат да ме приберат обратно, така ли?
попита той. Не е задължително, въздъхна Малон. Просто искат да сложат сигурен похлупак върху едно важно откритие. Соколов веднага разбра под текста. Касиопея Вид, също. Виктор има задачата да го убие, нали? Обърна се към Малон тя. Вече казах. Ще бъдат доволни да си го приберат обратно, но похлупакът е по-сигурен. 66. Тан мълча почти през цялото време на полета в разредения въздух над западните плата. По всяка вероятност следваха маршрута на магистралата Каракорум, която свързваше Кашгар с Пакистан през тесен планински проход на височина над 5000 метра. По него някога бяха пътували керваните с Куприна въпреки честите нападения на бандити, които се бяха възползвали от непристъпните планини, за да грабят и убиват търговците. Днес това беше една забравена част от републиката, за която мнозина имаха претенции, но която никой не контролираше. Той остави шлемофона на главата си не само за да ограничи шума, но и за да не разговаря с Виктор Томас. За късмет спътникът му беше свалил слушалките и дремеше на съседната седалка. В продължение на години беше избягвал да се появява в залата за съхранение на хармонията. Там бяха останали да живеят съвсем малко братя главно за да поддържат иллюзията, че мястото все още е планински манастир и дом на святи хора, които искат да ги оставят на спокойствие. Каза си, че трябва да бъде крайно предпазлив. За всичко, което се случваше, си имаше причини. Министре, прозвуча в слушалките гласът на пилота. Какво има? Върна се в настоящето Тан. Търсят ви от офиса. Нещо прещрака и в слушалките екна гласът на един от сътрудниците му. Министре, вече разполагаме с доказателства, че Ньюн се е отправил към Ечан. Известен още като Каргилик. Тан беше ходил там само веднъж, привлечен от красотата на голямата, строена през 15 век джамия и кирпичените къщички в Стария град, които беше видял по телевизията. Южно от града има малко летище, което е единственото място за кацане в района, продължи главният му помощник. Турбовитловият самолет на министър ни със сигурност ще го използва. Слушай ме много внимателно, защото ще те държа лично отговорен в случай на провал, процеди Тан. Мълчанието на среща беше доказателство, че заплахата е приета. Свържи се с полицейския началник на Ечан. Събуди го и му предай, че искам пътниците в този самолет да бъдат арестувани. Руснакът Лев Соколов и министър ни да бъдат изолирани от останалите, докато не изпратя някого за тях. Изпрати му снимката на Соколов по факса или чрез имейл, за да улесниш разпознаването му. Предполагам, че няма да има проблем с разпознаването на министър ни. Ще бъде изпълнено. И още нещо. Не искам Соколов и ни да пострадат по никакъв начин. Дори косъм да падне от главите им, ще му потърся сметка. А останалите двама? За тях ми е все едно. Ако въпросният полицейски началник намери начин да изчезнат, дори може да получи награда. Звезда, звезда, звезда. Малон щракна колана си. Самолетът започна да се тресе при снижаването. Ще избегнем Кашгар, защото ми докладваха, че Тан и премиерът са отлетели натам, каза ни. Тази машина може да кацне много близо до крайната ни цел. В Ечан, на около часа с кола от нея. Разгърнал карта на района пред себе си, китаецът им разказа за старите териториални претенции на Афганистан, Пакистан и Индия за тази част от страната, където се събираха планинските масиви на Хималаите, Каракум, Хиндокуш и Памир, осеяни с непристъпни върхове, някои от които се издигаха на височина над 6000 метра. Тук за разлика от Тибет манастирите бяха рядкост. Практически има само един близо до местността, отбелязана на купринените карти, добави ни. Много стар, високо в планината, обитаван от монаси и отшелници. Спокойно и тихо място, където никога не се случва нищо. Защо би трябвало да се случва? Вдигна вежди Малон. Членовете на БА едва ли желаят да привличат вниманието. Може би ще се наложи да търсим помощ от местните, защото със сигурност ще ни бъде трудно да стигнем до там. Ще ни трябва оръжие, обади се Касиопея. Заповядах да ви върнат пистолетите заедно с достатъчно амуниции. Това е израз на доверие, подхвърли Малон. Ни усети скритото послание. Преди да напуснем Сиан, се свързах с един приятел в американското посолство, рече той. От проверката му стана ясно, че вие сте човек, който заслужава доверие.
след което добави, че след като сте тук, значи става въпрос за нещо важно. Да сте чували израза дрън-дрън? Не, мистер Малоун, усмихна се ни. Мисля, че вие и мис Вит сте по-скоро приятели, отколкото врагове. През последния час двамата бяха водили задълбочен разговор за Китай и ни беше отговорил открито на многобройните му въпроси. Доколкото съм осведомен, вие имате големи шансове да бъдете следващият премиер, подхвърли в един момент Малоун. Това ли иска Америка? Контрирани. Аз не работя за Америка. О, да, усмихна се ни. Забравих, че се занимавате с продажба на книги, както ме осведоми моят приятел в посолството. Аз също обичам книгите, но за съжаление не мога да кажа същото за Китай. Знаете ли, че в страната са забранени всички книги, които имат някакво отношение към събитията на площад Тянанмън? Забраната се разпростира и върху всички интернет сайтове, които споменават това име. Сякаш такива събития никога не е имало. Малоун забеляза болката в очите му. Вие бяхте ли там? Да, кимна ни. Все още надушвам вонята от изпражненията на 1 милион човешки същества, струпани на едно място. Работниците по чистотата направиха всичко възможно за почистването на площада, но... Когато хората най-сетне се разпръснаха, вонята остана. А смъртта я правеше още по-отвратителна. Малоун беше чел за касапницата, беше гледал видеоматериали с настъпващите срещу демонстрантите танкове. Още помнеше кадрите с един младеж, облечен с бяла риза и тъмен панталон, който им препречваше пътя с пазарски торби в ръце. Танковете се опитваха да го заобиколят, но той изскачаше пред тях. Дали щяха да го сгазят? Дали войниците щяха да го застрелят? Смъртоносният дуел продължи няколко напрегнати минути, след което младежът беше изтласкан в страни. Малоун сподели с ни онова, което си спомняше. Бях там и видях онова, за което говорите, въздъхна китаецът. Мнозина вече бяха намерили смъртта си, за други тя все още предстоеше. През цялото време си мислех за името на улицата, по която идваха танковете, Чанан, което в превод означава булевардът на вечния мир. Каква ирония! Малоун кимна в знак на съгласие. Трябваха им 2 дни, за да извозят труповете, добави почти шепнешком ни. Западът така и не разбра, че правителството беше забранило да се оказва медицинска помощ на ранените. Болниците отказваха да ги приемат. Ще разберем ли някога колко души са загинали поради тази жестокост? Явно всичко това ви се е отразило зле. То ме промени. Завинаги. Малоун беше готов да повярва на думите му. Болката в очите на мъжа срещу него не можеше да бъде фалшива. Може би този китайски лидер наистина е различен? Кой държи момчето ми? Попита Соколов. Лоши хора, въздъхнани. Евнуси. Доскоро бях убеден, че те отдавна не съществуват. Ако само преди 4 дни някой ми беше казал обратното, щях да отвърна, че е невъзможно. Но сега вече знам, че не е така. Какво знаем за залата за съхранение на хармонията? Попита Касиопея. Според моята информация, тя е закрита за посещения, отвърна ни. Нещо обичайно, защото в Китай има хиляди такива места. Този район е спорен от много години. Ние го контролираме, но Индия и Пакистан продължават да имат претенции към него. Ето защо и не влагаме много средства за защитата му, особено за регионите, южно от планините. Двигателите намалиха оборотите си и самолетът започна да губи височина. Зад илюминаторите цареше непрогледен мрак. А какво ще кажете за премиера? Попита Малоун. Ни седеше изправен и гледаше право пред себе си. Изглеждаше дълбоко замислен. Самолетът продължаваше да се снижава. Преди няколко часа е кацнал в Кашгар, промълви най-сетне той. Какво има? Подхвърли Малоун, доловил скептицизма в гласа му. Мразя да ме лъжат, въздъхна ни. Но премиерът и Паулан ме излъгаха. Страхувам се, че и двамата ме използваха. В това няма нищо лошо, след като вече го знаете, успокоително рече Малоун. И все пак не ми харесва. Малоун замълча за момент, след което се почувства длъжен да подхвърли. Вероятно разбирате, че Тан може би знае на къде пътуваме в момента. Няма причини да не го знае. Той посочи Соколов. Защото със сигурност го иска обратно. При тези думи руснакът неволно потръпна. В район като този едва ли има много летища, добави Малоун. А Тан със сигурност го е проверил.
Какво имате предвид? Погледна го ни. Мисля си, че можем да прибегнем до един малък трик. 67. Малон насочи поглед към Ечън, който бавно изплува под тях. Градът беше разположен в южния край на пустинята Такламакан, в подножието на висока планина. Според жителите му бяха около 20 000 души. Преди векове от тук тръгвали керваните за Индия, но днес населението се занимаваше предимно с търговия на дребно. През 70-те години край него било построено малко летище за улеснение на комуникациите. Намира се на няколко километра извън града, отбеляза Малон. Градът под тях беше тъмен. Осветен беше единствено асфалтираният път, който пресичаше равния терен и свършваше пред малка кула, два големи хангара и писта, маркирана от сигнални лампи. Какво ли ги чакаше долу? Отговор на този въпрос дадоха светлините на два автомобила, които се носеха с пълна скорост към летището. В този късен час. По всичко личи, че са ни устроили тържествено посрещане, промърмори той. Виждам, кимна Касиопея, надвесена над илюминатора до себе си. Крат като луди. Министър Тане предвидим, обади се ни. Соколов запази мълчание, но лицето му беше загрижено. Не се безпокой, подхвърли му Малон. Всички знаем какво трябва да направим. Звезда, звезда, звезда. Кацането премина гладко и самолетът зарулира към кулата. Асфалтовото покритие тънеше в мрак, но зоната около кулата и двата хангара беше ярко осветена от прожекторите, окачени на високи пилони. Самолетът плавно спря. Двигателите продължаваха да работят. Касиопея отвори задната врата и скочи на земята. Ния последва. Изминаха около 50 метра, очаквайки двата автомобила всеки момент да заковат пред тях. Единият беше Рейндж Ровър, а другият – микробус в светъл цвят. И двата бяха обозначени като полицейски. Ни беше виждал хиляди подобни коли навсякъде из Китай, но никога до сега не беше ставал мишена на някоя от тях. Той си пое дълбоко въздух в опит да се успокои. Едва сега разбра как са се чувствали обектите на неговите разследвания. Наштрек, несигурни какво предстои да се случи, опитващи се да разберат какво знае другата страна. И бързо стигна до заключението, че е по-добре да бъдеш извън клетката, а не в нея. Двете коли заковаха пред тях с остро скърцане на спирачките. От Рейндж Ровъра изскочи нисък и широкоплещест мъж с тибетски черти. Беше облечен в официална зелена униформа и усилено дърпаше от цигарата между устните си. Шофьорът остана на мястото си. От микробуса не слезе никой. Малон беше обяснил какво има предвид и ни го беше приел, вероятно защото нямаха кой знае какъв избор. Министър ни, аз съм Лян от окръжната полиция, представи се мъжът. Имаме заповед да задържим вас и всички останали на борда на самолета. От кого е издадена тази заповед? Хладно попитани. От Пекин. В Пекин живеят 20 милиона души. Можете ли да бъдете по-конкретен? Лян не хареса забележката, но бързо възвърна самообладанието си. Заповедта дойде от кабинета на министър Тан, отвърна той. Ясна и категорична. Касиопея направи малка крачка встрани. И двамата бяха напрегнати. Неговият пистолет беше скрит под сакото, а нейният – под блузата й. Знаете ли кой съм аз? Попита на мандарини. Известно ми е какъв пост заемате, отвърна полицаят и захвърли угарката. И въпреки това възнамерявате да ме задържите. На борда има ли човек на име Соколов? Не отговори на въпроса мъжът. От руски произход. Забелязал, че Касиопея долови името, ни подхвърли на английски. Той се интересува дали с нас пътува човек на име Соколов. Тя свира мене и поклати глава, а той се обърна към Лян и обяви. Не знаем нищо за такъв човек. Трябва да претърся самолета. Заповядайте на пилота да изключи двигателите. Както желаете. Ни се обърна, вдигна глава към кабината и кръстоса ръце, изпращайки добре известния сигнал. Нищо не се случи. Искате ли да съобщя на другите двама пътници, че трябва да слязат? Обърна се към Лян той. Моля ви, би било прекрасно. Ни се обърна към Касиопея и кратко нареди. Доведете ги. Малон наблюдаваше развоя на събитията от около 30 метра. Правилно беше предположил, че емисарите на Тан щяха да очакват четирима пътници и щяха да бъдат очудени, че виждат само двама. Ни изчака приближаването на Касиопея до отворената врата на кабината. Тя спря и махна с ръка. На бетона скочиха двама души и тръгнаха след нея към мястото,
където ги очакваше началникът на полицията. Лян бръкна в джоба си и извади на вид на руло лист хартия. Точно от това се страхуваше ни. Лян разгъна листа и ни видя черно-бялата снимка. На Лев Соколов. Никой от тези хора не е руснакът, обяви Лян. Вторият би трябвало да е американец, но тези са китайци. Малон веднага усети, че нещата не се развиват добре. След приземяването той и Соколов размениха местата си с пилотите, които нямаха никакво желание да се противопоставят на заповедта на Нюн. Видя как ни отново размахва ръце, сякаш за да накара пилотите да изключат двигателите. Но полицията не се остави да бъде заблудена. Какво ще правим сега? Попита с треперещ глас Соколов. Не онова, което очакват. Касиопея чу как двигателите увеличават оборотите си и витлата засвистяха в нощния въздух. Машината зави наляво и започна да се приближава към тях. Полицаят извика нещо с възбуден глас. Нямаше нужда от преводач, за да отгадне думите му. Небавно се обърна към самолета, който все по-бързо се приближаваше. 40 метра. Двамата пилоти изпаднаха в паника и хукнаха към контролната кула. Очевидно наясно, че тези хора не му трябват, полицаят ги остави да се отдалечат. Витлата свистяха в сухия нощен въздух. Касиопея се почувства по-добре, въпреки че все още носеше вчерашните дрехи, които беше намокрила във водите на езерото, а после беше посипала с праха на хилядолетната гробница. Самолетът се насочи право към тях. 30 метра. Поредната поява на Котън. С гръм и трясък, както обикновено. 68. Ни беше шокиран от действията на Малон. Той го беше предупредил, че ще им пази гърба дори ако противникът не се хване на уловката, но не обясни как. В общи линии ни знаеше малко за Котън Малон, главно от служебните справки, които сочеха, че бил уважаван американски агент, способен и умен. Двойните витла на моторите свистяха на 20 метра от тях. Кажете му да спре. Изкрещя Лян, като се опитваше да надвие грохота. Къде е тръгнал? Вероятно насам, небрежно отвърнани. Сигналните лампички на крилете мигаха в червено и зелено. Ни се запита докъде е решил да стигне Малон, но беше твърдо решен да остане на мястото си и да види кой ще отстъпи пръв, самолетът или полицаят. Малон изчака подходящия момент и натисна руля. Корпусът се завъртя, а лявото крило с пропелерите изведнъж се превърна в оръжие. Полицаят реагира, като се просна по очи на асфалта, следван от ни и Касиопея. Телата им изчезнаха под тумбестия корпус. Двамата пилоти отдавна бяха изчезнали, а шофьорът на Рейндж Ровера се изтърколи навън миг преди крилото да профучи на сантиметри от колата. Настъпи паника, точно според замисъла на Малон. С изключение на един малък проблем. В ръката на шофьора, който се претърколи на бетонната площадка, проблесна пистолет. Касиопея усети миризмата на нагорещения асфалт. Грохотът в ушите й беше оглушителен. Видя как ни и полицаят се проснаха по очи. Същото направи и шофьорът на Рейндж Ровера, който обаче измъкна пистолета си още преди да е паднал. Тя светкавично извади своето оръжие, прицели се и стреля. Куршумът попадна в отворената врата на колата, която онзи мъж използваше за прикритие. За нещастие самата тя се намираше на абсолютно незащитено място. Ни чу изстрела и извърна глава. Моментално си даде сметка, че двамата с Касиопея са абсолютно уязвими и няма как да се скрият от ответната стрелба, която щеше да прозвучи всеки момент. Освен ако... Той измъкна пистолета от кобура си и тикна дулото във врата на Лян, притискайки го към земята. Самолетът направи пълен кръг. Витлата сочеха в обратна посока, а опашката се завъртя наляво. Кажи на твоя човек да свали оръжието. Изкрещя ни и притисна още по-силно дулото във врата на полицая. Шофьорът насочи пистолета, но явно не знаеше какво да прави. Положението излизаше от контрол. Представителите на властта в това затънтено място едва ли имаха голям опит при подобни ситуации. Лян извика нещо. По-силно. Изръмжани. Последва нова команда. Касиопея лежеше по корем на асфалта, насочила пистолет към Рейндж Ровера. Той успя да улови погледа и поклати глава. Тя, изглежда, разбра, че прави усилия да излязат от ситуацията. Кажи му да хвърли оръжието. Лян се подчини. Шофьорът очевидно нямаше особено желание за престрелка, защото бързо се изправи с вдигнати ръце. Малон завърши маневрата и носът на самолета отново се насочи към двата автомобила.
С задоволство установи, че единият от полицаите лежи на земята, а ни е притиснал пистолета си в тила му. Другият беше вдигнал ръце, а Касиопея се изправяше. Номерът май беше минал. Но в душата му трепна тревога. Микробусът. В него би трябвало да има поне шофьор, но реакция към разгръщащата се драма липсваше. Задните врати на микробуса рязко се отвориха. На асфалта изскочиха четирима въоръжени мъже, които приклекнаха и насочиха автоматите си. Двама към самолета, по един към ни и Касиопея. Това е проблем, промърмори Малоун. Беше рискувал, с надеждата да объркат и надхитрят местните органи на реда, но очевидно ги беше подценил. Витлата все още се въртяха, но би било глупаво да продължи маневрата. Онези с автоматите несъмнено щяха да го засипят с куршуми. Ни продължаваше да притиска дулото в тила на полицейския началник, но погледът му следеше подкреплението, което зае позиция за стрелба. Пусни ме да стана. Заповяда Лян, бързо усетил промяната в ситуацията. Ни отказа да отмести оръжието. Не можеш да спечелиш. Добави полицаят. Това беше вярно. Ни не знаеше докъде се простират заповедите на Тан, но добре помнеше какво се беше случило в гробницата и след това. Отмести пистолета си и бавно се изправи. Двигателите на самолета утихнаха. Явно и Малоун беше осъзнал безнадеждността на ситуацията. Бяха загубили. 69. Тан скочи на тревата. Хеликоптерът беше кацнал на някаква ливада в околностите на град Батан. Отлично знаеше къде се намира, в долина, заобиколена от непристъпни върхове, вековни ледници, гори и буйни реки, чиито води се спускаха почти отвесно надолу. Като младеж често беше идвал тук, за да попълни запасите на братството от ориз, месо, зеле, картофи и подправки. Зората не беше далеч, но на тази височина дневната светлина идваше бавно. Тан напълни гърдите си с кристално чистия въздух и усети как се завръща силата, която някога беше черпил от тази осамотена земя на контрастите. Непрогледни нощи, ослепително ярки дни. Опасно разреден въздух, горещо слънце, плътни сенки, пронизващи земята като черен лед. Батан спеше на стотина метра по-нататък. 3000 жители, никакви промени. Бели къщички с червеникави покриви. Пазарен град, гъмжащ от поклонници, овце, якове и търговци. Един от многото, пръснати по зеления килим между сивите върхове като зарове поиграл на маса. Тук властваше предимно културата на Запада. Един затворен свят, особено подходящ за седалище на тайно братство като Ба. Тан тръгна напред по отъпканата трева. Виктор вървеше до него. Хеликоптерът се издигна в бързо порозовяващия въздух. Грохотът на моторите му се стопи и над моравата се възцари дълбока тишина. Иечан се намираше на 30 минути полет в северна посока. Тан все още беше облечен с мръсните си дрехи. По време на полета се бе насилил да хапне нещо от неприкосновените запаси на борда. Искаше да бъде готов за онова, което предстоеше. И което беше очаквал цели две десетилетия. Какво предстои да се случи? Попита Виктор. Това не е твоя работа. Така ли? Спря на място Виктор. По ваша заповед убих един пилот от Китайската народно-освободителна армия. Доставих ви Малоун, Витиньюн. Играех по вашите правила, точно според заповедите ви. Но всичко това изведнъж вече не е моя работа. Тан също спря, но не се обърна. Погледът му се насочи към далечните планини на запад, отвъд Батан. Към онова, което го чакаше там. Не изчерпвай търпението ми. Мрачно процеди той. Не беше нужно да се обръща, за да усети насоченото оръжие. Нали сам беше позволил на Виктор да задържи пистолета си? Май си намислил да ме застреляш, а? Спокойно подхвърли той. Това ще реши много проблеми, включително изключителната ти неблагодарност. Изсъска Виктор. Тан продължаваше да стои с гръб към него. Руснаците ти заповядаха да ме убиеш, нали? Подхвърли той. Сигурно ще бъдат доволни. Ти плащаш по-добре, поклати глава Виктор. Това го чувам непрекъснато, каза Тан, решил да прибегне до дипломацията, докато се решат всички проблеми. Знаеш, че се нуждая от помощта ти. Но всичко, за което ще те помоля, е още малко търпение. През следващите няколко часа нещата ще се изяснят. Аз трябваше да бъда фиечен, отбеляза Виктор, намеквайки за отказа му. Нямаш работа там. А защо съм тук? Защото тук се намира онова, което търся. След тези думи Тан тръгна напред.
Звезда, звезда, звезда. Малоника си опея седяха на мръсния тухлен пот. Затвориха ги отделно от Ни и Соколов в малкия терминал на летището. За килия използваха някакъв склад с стени от дебела ламарина, осветен от слаба и прашна крушка. Не се получи, обади се Касиопея. Нямах време да измисля нещо по-добро, свираме не Малоун. Въздухът вонеше нагнило. Какво ли бяха държали тук? Съмнявам се, че Соколов е в опасност, добави той. Поне за сега. Тан си го върна обратно без особени усилия. Но при ни нещата не стоят така. Мисля, че не го чака нищо добро. Касиопея седеше, обвила ръце около свитите си колене. Изглеждаше уморена. Самият той също беше доста уморен, въпреки че и двамата бяха успели да подремнат по време на полета. Вече час седяха в килията. Отвън не се чуваше нищо. Какво ще правим сега? Попита тя. Все ще измислим нещо. Винаги ли си такъв оптимист? Усмихна се тя. Това е най-добрата алтернатива. Ние с теб трябва да изясним някои неща. По-късно, кимна той. Става ли? Добре. Нека бъде по-късно. Ако изобщо има по-късно, беше неизказаната мисъл, която увисна във въздуха. После тишината беше нарушена от някакъв звук. Свистенето на витла. Звезда, звезда, звезда. Ни седеше в друга, по-добре осветена стая. Единственият прозорец се охраняваше отвън от един от мъжете с автоматите, пристигнали с микробуса. Друг със сигурност стоеше пред заключената врата. Чудеше се какво беше станало с Малоуни вид. Беше ясно, че Тан бе заповядал да ги заловят живи. Лицето на Соколов беше мрачно, но не и изплашено. Защо никой друг не се е заинтересувал от твоето откритие? Попита го на мандаринни. Малоун твърди, че руснаците отдавна са наясно с запасите от неизчерпаем петрол. Задачата им е далеч по-трудна, отвърна Соколов. Колко са местата по света, където могат да се вземат проби от петрол на 2000 години? Замълча за момент и сведе очи към пода. Само едно. Тук, в Китай. Никой друг не е бил в състояние да сондира толкова отдавна. Единствено китайците. Доказателството е тук и никъде другаде. Говореше тихо, сякаш съжаляваше за откритието си. Синът ти ще бъде добре. Откъде знаеш? Ти си прекалено ценен, а Тан знае, че детето е единствената му възможност да ти окаже натиск. Но само докато изтръгне онова, което иска. Ти всичко ли му разказа? Не, само някои неща. Ни си спомни за отвращението, демонстрирано от руснака по време на полета. Не всички сме като Тан, промълви той. Сигурно е така, отвърна Соколов и за пръв път вдигна глава. Но всички сте китайци и това ми стига. Звезда, звезда, звезда. Тан пое по единствената улица на Батан, отбелязвайки окаяното състояние на сградите от двете и страни, между които се виждаха тесни и мръсни улички. Всичко беше покрито с плътен слой прах. Виждаха се няколко каруци и един-два пикапа, зарязани почти в средата на улицата. На няколко крачки от него проскърцваха две колела, задвижващи към банките си с всяко завъртане. От близката алея изскочи огромен мастиф, който се превъртява в въздуха и тупна по гръб, задържан от дебелата си верига. В следващия миг отново беше на крака, очевидно решен да се задуши или да скъса веригата, но да докопа непознатите. Тан се обърна с лице към лаещия звяр. На няколко крачки от него висеше голям бронзов гонг, който скоро щеше да обяви настъпването на новия ден. Зад него се виждаше малък, полуразрушен хотел с открехнати врати и лъснати от мръсотия стени. И той не беше претърпял почти никакви промени. Кучето продължаваше да лае. «Иди да събудиш собственика», заповяда на Виктор той. Беше наясно, че изкачването на планината без слънце в небето е безумна идея. Пътеките бяха тесни и стръмни, с постоянна опасност от падащи камъни. С настъпването на деня мъглата бавно се вдигаше и разкриваше гледката към непристъпните върхове. Още малко. Звезда, звезда, звезда. Страхът постепенно напусна душата на ни. Тан беше получил чудесна възможност да го ликвидира в гробницата на Цин Шахуан, за съществуването на която подозираха малцина, но това едва ли можеше да се случи тук, в присъствието на толкова много свидетели. Дори първият вице-премиер не би могъл да запази в тайна един толкова брутален акт. По всяка вероятност щяха да ги закарат на някое по-осамотено място, а грохотът на приближаващия се хеликоптер потвърждаваше това. Соколов също реагира на звука.
Отиваме при сина ти, каза ни. Откъде знаеш? Тан се нуждае от нас живи. От мен само за малко, но ти ще му трябваш още дълго време. По тази причина ще те събере с сина ти, поне за фасада. Не се ли страхуваш? Страхувам се единствено от провал. Соколов го погледна с разбиране. А какво ще стане с мала Унивид? За съжаление тяхното положение е далеч по-сериозно. 70. Малоун слушаше постепенно затихващото свистене на роторите. Хеликоптерът беше кацнал само за няколко минути, най-вероятно за да прибере Ньюни Соколов. Сега е наш ред, подхвърли Касиопея. Продължаваха да седят на пода. Но няма да ни превозват никъде, добави тя. Може би ще ни превозят, но ще се приземим по малко по-друг начин, промърмори Малоун. Бяха чужденци, нелегално проникнали в страната, и вероятно шпиони, които никой нямаше да потърси. Това беше част от длъжностната характеристика на предишната му работа. И тя го знаеше, нямаше нужда да й го казва. Бяха длъжни да рискуват при първата възможност и щяха да го направят. Защото нямаше какво да губят, в буквалния смисъл на думата. Тихо стържене оповести отключването на металната врата. Касиопея понечи да стане, но той сложи ръка на коляното и поклати глава. Тя остана на пода. Вратата се отвори и на прага се появи полицейският началник, когато вече познаваха. В ръката си държеше пистолет, изражението му беше мрачно. Тежка нощ, а? Подхвърли Малоун. Не знаеше дали влезлият разбра. Тук не беше Пекин или Източен Китай, където много хора знаеха английски. Тук бяха в средата на нищото. Мъжът им направи знак да станат и да излязат. В коридора чакаха още двама, въоръжени с автомати. Малоун ги огледа. И двамата бяха млади, уплашени и несигурни. Колко пъти бяха попадали в подобна ситуация? Не много, разбира се. Началникът отново махна с ръка. Малоун забеляза, че металната врата се отваря навън и няма резе, а само дръжка и ключалка, която действаше от външната страна. Според мен тези хора не говорят английски, подхвърли на Касиопея той. В очите на началника се появи нетърпение, но личеше, че не разбира какво си говорят. Малоун се усмихна и му подхвърли със същия тон. Вониш като свиня, приятел. Началникът не реагира на обидата. Ръката му с пистолета отново ги подкани да побързат. Той със сигурност не знае нито дума, обърна се към Касиопея Малоун и направи лек поклон. Първо дамите. Бъди готова да действаш незабавно. Тя прекрачи прага. Началникът изостана една крачка назад, за да направи място на Малоун да излезе. Така можеше да реагира на всичко, което предприемеха, и то от безопасна дистанция. С изключение на едно. Малоун вървеше след Касиопея. Тялото му се изви светкавично и десният му крак силно ритна вратата, която се затръшна пред носа на началника, заключвайки го в килията. Почти в същия миг той удари с лакът по-близкия войник и той отхвръкна назад. Касиопея подскочи и нанесе силен ритник в гърдите на другия. И двамата не успяха да реагират. Малоун се стрелна напред и заби юмрук в лицето на своя човек. Той се опита да се защити, но без да изпуска пушката. Лоша идея, но Малоун не му даде време за размисъл. След още три бързи крошета с дясната ръка войникът рухна. Котън грабна пушката и издърпа пистолета от кобура на кръста му. Обърна се и видя, че Касиопея има известни проблеми. Побързай! Подвикна и той. Касиопея избягна два удара на противника си, прескочи пушката му, която лежеше на пода, и се стрелна напред. Юмрукът ѝ обаче само докосна грокляна. Бясна от пропуска, тя се завъртя със светкавичен отскок и кракът ѝ се стовари в гърдите на мъжа. Втори ритник го прикова в стената, а последвалият чифт саблени удари в гърлото го накара да се свлече на пода. Отнети доста време, отбеляза Малоун. Вместо да гледаш, можеше да ми помогнеш, задъхано отвърна тя. Само ако се беше наложило. Тя измъкна пистолета на войника от кобура и се наведе да вдигне автомата. Началникът не представляваше заплаха, тъй като бе заключен в килията. Отвътре долитаха тропане и приглушени викове на китайски. Имаше още двама с автомати, подхвърли Касиопея. Плюс двамата шофьори. Малоун кимна, също успял да пресметне личния състав на врага. Предлагам да се придвижваме много внимателно. Той надникна през близкия прозорец и забеляза Рейндж Ровера на 50 метра от тях. Микробусът беше изчезнал, което го разтревожи. Да се надяваме,
че ключовете са на таблото. Пристъпиха към вратата и внимателно я открехнаха. Все още беше дълбока нощ и летището тънеше в тишина. Може би щяха да ни убият тук, а може би щяха да ни закарат на друго място със същата цел, каза той. Но и в двата случая микробусът щеше да им потрябва. Веднага усети, че и тя си беше помислила същото. Няма смисъл да се бавим повече тук. Касиопея излезе първа с готов за стрелба автомат. Той я последва. 50 метра ги деляха от Рейндж Ровера. Очите му пронизаха мрака. Прожекторите на покрива осветяваха само част от пътя. Стигнаха до средата, когато тишината беше разкъсана от рев на автомобилен мотор. Микробусът изскочи иззад близкия хангар и с пълна скорост се понесе към тях. От страничното стъкло се показа рука с пистолет. Без да се колебае нито секунда, Касиопея включи на автоматична стрелба и засипа челното стъкло с куршуми. Ръката с пистолета изчезна, микробусът се люшна надясно, вдигна се на две колела и се заби в стената на хангара. Затичаха с всички сили към Рейндж Ровера. Малон скочи зад кормилото и видя, че ключовете висят на таблото. Най-после нещо да бъде както трябва, въздъхна с облегчение той. Стъпи на гъста и колата бързо напусна осветеното пространство на плаца. Има още нещо, подхвърли Касиопея. Как ще стигнем до там? Едва ли можем да питаме за пътя? Няма проблем, отвърна Малон и измъкна някакъв пакет от задния си джоб. Задържах картата, която ни използваше в самолета. Просто за всеки случай.